Добро утро, денят започва точно в 6. Аз, Христина Христова, в компанията на Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков, първи в ефира ви събуждаме с важното и любопитното по света и у нас. Бъдете с нас до 9, за да сте добре информирани и в добро настроение. И като казахме важното, разбира се, ред е за акцентите в новините. Сега с Юлия. Здравейте и от мен. Днес професор Костадин Ангелов, здравният министър, ще представи националния план за вакциниране. Брифинга ще бъде в 10, ще започне в 10 и разбира се ще го излъчим на живо, така че нашите зрители могат да очакват този ефир. А иначе днес случаите на коронавирус са 3280 в страната, при направени повече от 9000 PCR теста. Така че какво още сме ви подготвили с Галя Караиванова? След малко, знаете, след секунди дори. Поредни важни мачове в Лига Европа за българските отбори. Лудогорец и ЦСКА, кажи ни резултатите, моля. Може да си в зелена рокля, но това не донесе нито късмет на Лудогорец, нито късмет на ЦСКА, защото и двата тима не успяха да спечелят своите мачове. Лудогорец с поредна загуба, пета в Лига Европа, докато ЦСКА все пак стигна до точката срещу Куш. Имаха ситуация и армейците дори да спечелят този мач, но в крайна сметка остават без гол в турнира. Добре, малко по-късно и подробностите и по тези теми. А какво ще бъде времето, Павлета? Добро утро от мен. Затоплянето в страната продължава и днес. Ще се усеща в източната част от страната, където температурите ще достигат до 10-13 градуса към следобедните часове днес, докато в западната и централната част на Дунавската равнина ще бъде по-облачно и мъгливо и там ще е чувствително по-студено. Подробностите веднага след новините. Да, Габриела Гаврилова, редакторът ни днес, тя очаква и въпросите ви на нашата фейсбук страница към гостите ни в предаването. Ето кои са те, а веднага след това са и първите за деня новини с Юлия Наева. Каква цена на водата ще плащаме и колко са течовете в системата? Позицията на КЕВР. Мръсният въздух отново на дневен ред. Какви са необходимите мерки, за да изпълним европейските изисквания? COVID-19 през погледа на личните лекари. Как се разви до болничната помощ от началото на пандемията до сега? Политически решения по време на криза. Какви са плановете на институциите? Компромисно решение за Съборна. Какво е бъдещето на Софийската улица? Ще започнем с новината, с която започнах всъщност и новините с Юлия. Разбрахте и малко по-късно. Ще има извънреден брифинг, на който министърът на здравеопазването ще представи националния план за вакциниране срещу COVID-19. Но вчера първо пред премиера на работно съвещание министърът на здравеопазването Костадин Ангелов и главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев представиха този план. Ангел Кунчев, както и министърът на здравеопазването, откроиха основните акценти и точки по него, а самия план днес трябва да бъде одобрен от заседанието на Министерския съвет. На него ще бъде утвърден и състава на Националния вакцинационен щаб. Планът за ваксините вече е готов на чернова. Остават някои детайли, но 100% е сигурно. Всеки, който желае доброволно и безплатно да си я постави, да може да бъде поставен. Това се иска от вас, професор, полковник Гигов. Дори ваксините да дойдат утре, страната ни вече знае как да ги разпредели. Това увери началникът на новия щаб за имунизациите. Първите групи, това са, които са непосредствено близо с болните, опасна установка. Това са лекари, сестри, санитари, този аспект. След това са определени като втора група, тъй като там са и шофьори, нали, нейки, нали, всичко, което е вързано. Причиното и служители на Министерството на вътрешните работи, които също имат контакт, така за това са представители. Второ, това ще бъдат групи на хора, които са над 70 годишна възраст. По предварителен план, държавата ще бъде разделена на 7 региона. Да бъдат разположени отговорни резиите, които отговарят за целия регион, с ясно разписани логистични връзки между съответните резиите в региона. А в случаите, в които цели групи трябва да бъдат вакцинирани, ваксината ще отива при тях. Обсъждаме варианта, в който да направим и мобилни екипи там, където това е наложително да се отиде с по-голяма група от вакциниране, например в домовете за възрастни хора или в училищата. Все още обаче в училищата ще могат да бъдат вакцинирани единствено пълнолетните. Децата за сега са изключени. Това е също един проблем за бъдеще. Ще има ли ваксина за децата?
Европейската агенция по лекарствата продължава проверките на ваксините и ще обяви решението си на 29 декември. Но още преди него европейските държави се оборудват с фризери и хладилници за ваксините, защото предварителните данни са обнадеждаващи. Аз лично казвам, аз ще се вакцинирам. Аз вярвам на това, което ще реши Европейската медицинска агенция. А дали освен безвредни ваксините ще са и ефективни? Отговорът на този въпрос, според академика, ще бъде ясен след 2 години. А Народното събрание даде зелена светлина на кабинета да купи 4 вида ваксини срещу коронавирус, които са одобрени от Европейската комисия. Това стана след бурни двучасови дебати, в които управляващи и опозиция влязоха в остър спор дали да бъде изслушан премиера и дали ваксините са доброволни, безопасни и безплатни. Още в началото на пленарния ден управляващи опозиция се скараха, след като предложението на БСП да бъде изслушан премиера бе отхвърлено от мнозинството. Елате тук, господин Борисов, и обяснете на българския народ какво правите. Оплашен от ситуацията и отказваш да поеме отговорността за последиците от кризата, иска от нас, народните представители, да му подпишем празен чек и да ни ползва като индулгенция за това, което предстои. Купуването на ваксини и вакцинирането срещу COVID-19. Когато цялото общество е настръхнало и когато е разделено, ние трябва да дадем на българите спокойствие, сигурност, прозрачност и информираност. От ГЕРБ обвиниха левицата, че политизират темата за ваксините и насаждат разделение в обществото. Вашата обсебеност в желанието да видите министър-председателя тук може да бъде обект на дълго психологическо изследване. Моля ви да не допускате и внушения, които за съжаление наистина имат като последствие разделение на българското общество. Защото само ако сме единни и не внушаваме страх на българските граждани, като очакваме от това да имаме политически дивиденд, само тогава може наистина да покажем един парламент, който се очаква от българските граждани. От ДПС заявиха, че ще подкрепят кабинета, но поискаха широка разяснителна кампания за ваксините. При липса на специфично лечение, което така или иначе не беше открито до този момент, ваксините отново ще върнат тази надежда. Ясно е обаче, че трябва да се направи много добър анализ за това, доколко те са ефикасни и доколко са безопасни. Мнозинството отхвърли предложението на БСП изрично да се запише, че ваксината ще е безплатна и доброволна. Здравният министър отново увери, че тя няма да влиза в имунизационния календар и не е задължителна. Ваксината ще се поставя след информирано съгласие от всеки един пациент, който пожелая да си я постави. Ваксината ще се поставя от лекар, който ще прецени какво е здравословното състояние на всеки един човек. Не отнемайте надеждата на българските граждани за вакцинация. Когато светлината загасне, е много по-тъмно, отколкото би било, ако не е била запалвана изобщо. Благодаря ви. Със 107 гласа за и 19 въздържали се, парламентът даде карт-бланш на кабинета да закупи ваксините. Президентът Румен Радев призова планът за възстановяване и устойчивост на България да не се превръща в средство за усвояване на финанси чрез саниране и строителство. Той представи предложените от президентството проекти за модернизация на България, за прозрачно и ефективно управление, разработени от неговата администрация и експерти. Според държавния глава, правителството твърде рано е затворило общественото обсъждане на плана за развитие на България. Изразява съмнение, че от 29 ноември, когато е спряно обсъждането до внасянето му на 30 април в Европейската комисия, правителството може да прави промени и да защити точно определени проекти. Също така вярвам, че не след дълго ще имаме правителство, което ще има амбицията да работи ефективно и качествено в интерес на българските граждани, а не на определени бизнес кръгове. Правителство, което ще няма да взема решения за изключително кратко време, в рамките на минути, за милиарди, без достатъчно обосновки, без достатъчно информация, без ясния механизъм. Президентът изрази надежда, че към 2023 година, когато ще започнат плащанията по утвърдените проекти, вече ще са въведени конституционни, законови и организационни промени в посока на прозрачност и отчетност. Неведнъж съм споделял, че каквито и социални и икономически модели да прилагаме, каквито и финансови средства да изразходваме, те няма да имат ефект и полза за обществото,
ако не се смени моделът на управление, докато не засилим гражданският контрол върху работата на правителството, докато не установим ясни механизми за прозрачност, отчетност и отговорност в неговата работа. Сред проектите, предложени от президентството по плана за възстановяване и устойчивост на България, е изграждане на Национален център за наводнения контрол и управление, както и изграждане на Център за ранно генетично-диагностична мрежа. Ако човешкият живот наистина е ценност, ние трябва да имаме техническа система, която да позволява постоянен мониторинг на всички неблагоприятни фактори, да позволява анализ и оценка на риска в изключително кратки срокове, да позволява предотвратяване на аварии, бедствия и катастрофи и управление на кризи, да насочим по-голямо внимание върху ранната диагностика, превенцията на временната медицинска помощ, а не само върху болничната помощ и доставката на лекарства. Президентът призова общественото обсъждане на плана за развитие да остане отворено по-дълго. Днес стана ясно и че държавният глава не предвижда отлагане на предстоящите парламентарни избори. Очаква институциите да създадат необходимите условия за прозрачен, честен и безопасен за здравето на гражданите изборен процес. За всичко, което вчера чухме от президента, разбира се, актуалните политически теми ще коментираме малко по-късно в предаването с политолози. И още нещо, което заслужава коментар и за което ще говорим, е предложението прокурор да разследва главния прокурор. Предлагат управляващите. За целта депутати от ГЕРБ и Обединени патриоти внесоха в Народното събрание законопроект за промени в Наказателно-процесуалния кодекс и Закона за съдебната власт. Предложението на управляващите е прокурорът, който ще разследва главния прокурор, да има минимум 12 години магистратски стаж. Тоест, да отговаря на изискванията за прокурор във Върховната касационна прокуратура или съдия във Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Освен това, трябва да има статут на несменяемост, последната му атестационна оценка да е много добър и през последните 5 години да не са му налагани дисциплинарни наказания. Право да предлагат прокурор, който ще разследва главния прокурор, ще имат минимум 6 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, а самият избор на прокурора, разследващ главния прокурор, ще се прави от пленума на Висшия съдебен съвет. Пленумът на Висшия съдебен съвет ще избира кандидата с обикновено мнозинство. Така няма опасност едната от колегите да блокира избора. Актовете на прокурора, който ще разследва главния прокурор, ще подлежат само на съдебен контрол. Делата за престъпления, извършени от главния прокурор, ще бъдат подсъдни на специализирания наказателен съд. Освен това, прокурорът, който ще разследва главния прокурор, няма да бъде подчинен на обвинител номер 1. И спрямо него главния прокурор няма да има функции на методическо ръководство. По този начин смятаме, че ще отговорим на всички препоръки, които през тази година получихме, както от Европейската комисия, така и от Венецианската комисия. Ще изпратим в близките дни този законопроект за становище на Венецианската комисия, като молбата ще бъде да се произнесат в разумни, но за сметка на това кратки срокове, като идеята е веднага след като получим становището да бъде приет законопроекта. Ако законът бъде приет, в едномесечен срок ще трябва да бъдат издигнати кандидатури за прокурор по разследването на главния прокурор, а в 3-месечен срок Висшия съдебен съвет да избере един от кандидатите. И още нещо, което днес ще бъде акцент в предаването, е цената на водата. Комисията за енергийно и водно регулиране обсъди и новите цени на водата в 26 региона на страната за следващата година. Те се движат в широк диапазон от поскъпване с 6% до поевтиняване с 22% за различните ВИК дружества. Хората в Добрич смятат, че и новата цена на водата ще е висока. Ако пием и кристална чиста вода, добре, да не трябва да си купуваме, трябва да е не повече от 2 лева. Сливен и Ямбол са доволни. Ми за мен е добре, аз съм сама. Добре се отрази всеки. Сега в тази пандемия всичко ми е трудно. От ВИК дружествата в Сливен, Ямбол и Добрич категорично се противопоставят на предложението. Според тях и сега действащите цени са много ниски, а за инвестиции не може и да се говори. И в момента трудно изпълняват задълженията си, забавят заплати, изплащат кредити, работят на загуба. Дружеството ще влезе в технически фалит. И в условията на
трайно засушаване, което тенденцията и през тази зима е такава, просто ще фалираме. Не може да се разчита през таксата за водоснабдяване, през цената на водата, да бъдат направени тези инвестиции. Ние искаме да запазваме на съществуващата цена. Инвестициите няма откъде да дойдат, няма как да се реализират при положение, че няма пари за тази дейност. Не са имали предвид, че цената на електроенергия за постоянно расте. Заради стари задължения за електроенергия, дружеството в Добрич е получило кредит от новосформирания ВИК холдинг. При намалена цена връщането му ще бъде почти невъзможно. Според регулатора, промяната на цените се извършва на база анализ за 3-годишната работа на дружествата. Имаме области, в които цената на услугата се увеличава. Намаление на цените се отчита основно за оператори, които не са си постигнали изпълнение на инвестициите или показателите за ефективност. Какво ще бъде окончателното решение на енергийния регулатор, ще стане ясно в края на годината. Знаете, уважаеми зрители, втора поредна седмица ви предупреждаваме, че има градове в страната, в които въздухът е изключително мръсен и има много завишени нива на фини прахови частици. Оказва се, че отново България ще бъде дадена на съд именно заради това. Европейската комисия реши отново да предяви иск пред съда на Европейския съюз срещу България, тъй като страната не осигурила цялостно изпълнение на решението на съда от 5 април 2017. Решението на съда от 2017 година не беше свързано с налагането на финансови санкции. Страната ни трябваше да покрие съдебните разходи по делото и да предприеме мерки за подобряването на качеството на въздуха в най-кратък срок. Според Еврокомисията обаче това не е станало. Данните от 2017 насам потвърждават, че установеното от съда системно и постоянно неспазване на допустимите стойности продължава. Затова днес Брюксел отново реши да заведе дело срещу България, като този път съдът може да наложи и финансови санкции срещу страната ни, както за времето изминало след първото решение, така и за времето от второто решение до осигуряването на цялостното му изпълнение. Според Брюксел, повечето мерки, за които България е докладвала, са още в подготвителна фаза и предстои да влязат в действие чак през 2024 година. В страната ни се наблюдават някои от най-сериозните превишавания в целия Европейски съюз, както на годишните, така и на дневните пределно допустими стойности на прахови частици, което представлява сериозен риск за здравето на хората. Какво се случва зад стените на психиатричните болници в Бяла и Царевброд? Провериха репортерите ни след шокиращите разкрития за доклада на Съвета на Европа за физическо малтретиране на пациенти. От двете болници отричат настанените там за лечение хора да са тормозени. За директора на психиатричната болница в Царевброд, доктор Нели Николова, констатациите в доклада са тежки и шокиращи, а намерените вериги в стаите на санитарките не се използват от години. Няма пряк контакт между това средство и тялото на пациента. Така че с вериги пациенти въобще не са били вързвани в тази болница. Обяснява, че за буйстващите пациенти се използват колани. Механизма на отключване е с ето това ключе. По този начин се отключват и се маха. Това е, както виждате, за ръка. Тази част се закрепва за леглото. И е обезопасен и е щадящ. В болницата в Бяла обаче признават, че при тяхна вътрешна проверка е имало случай на забравени пациенти, вързани с колани. Веднага са последвали дисциплинарни наказания за отговорния медицински персонал. Просрочването при единия пациент е с 2 часа, при другия с 3 часа и половина. Щом комитета е счел, че закупчаването на коланите с катинари е нехуманно, ние ще търсиме друго решение. В момента в психиатричната болница са настанени 192 пациенти, някои от тях след извършени убийства. Лекуват ги само 5 психиатъра, а назначеният медицински персонал е от 96 души. Заплатите в, специално в стационарната психиатрична помощ са възможно най-низките. На санитарите са 819, основна заплата. На сестрите са 1290. Сред пациентите има 11 заразени с коронавирус и са изолирани. Болницата се намира в покрайнините на Бяла. Сградата е построена преди 120 години като казарма, по-късно е преоборудвана в психиатричен център. Очаква се да и бъде направен ремонт за 250 000 лева.
Започна програма за овладяване на популацията на безстопанствените кучета на територията на община Благоевград. Предвижда се да се извършва контрол върху регистрацията и кастрирането на домашните кучета. Често в центъра и дори по крайните квартали на Благоевград се разхождат безстопанствени кучета. Жители споделиха, че бездомните животни създават неудобства, защото понякога са агресивни. Аз съм много страхлива и съвсем наскоро ми казаха даже там на булеварда по Чайките, че са нападнали, скочили са срещу някаква жена. Даже не предупреди, пазете се. Страх ме е до толкова наистина да не се стресне тя, да не се изплаши някой, да не ги охапе. Повечето от хората смятат, че трябва да бъдат предприети мерки за контрола над популацията на безстопанствените кучета. Притеснявам се от време на време, не винаги, защото ето това куче сега си лежи тук спокойно. В този хубав град просто не е приятно да има тичащи кучета. Смятам, че труден е проблема с справянето на тези бездомни кучета и трябва да се включат и общността, и правителствата, и гражданите. Голяма част от домашните животни не са регистрирани в общината. Това затруднява контрола, който трябва да следи за изоставянето на любимците. Ние към момента имаме 162 регистрирани кучета в общината. На фона на 1100 домашни регистрирани във ветеринарната система. Тоест имаме около 14% регистрация. Малко от стопаните на домашни кучета знаят, че когато си вземат куче, трябва да го заведат на ветеринар, който издава паспорт. След издаването на паспорта и поставянето на чип, кучето трябва да бъде регистрирано в общината. Освен преброяване и регистрация на домашните кучета, общината предвижда и други мерки. Кастрация на домашните кучета. Това е изключително важен момент, за да може наистина да се преборим на следващ етап и с популацията на безстопанствените. По програмата се предвиждат и редица информационни инициативи относно кастрацията и хуманното отношение към животните. Епидемията от коронавирус засегна много бизнеси и голяма част от хората останаха без работа. Отрази ли се кризата на производителите на елхи и има ли риск да останем без коледно дръвче за празника, провери екипът ни в Пловдив, който го посети фабриката в Раковски. Във фабриката в момента се работи на пълни обороти. Работим, както виждате, усилено. Хората очакват да получат елхи. При нас работата никога не е спирала. В сравнение с други браншове, заведения, барове, дискотеки, при нас дори се назначават и нови хора. Работниците във фабриката са 60. Не се е стигнало и до съкращение. По-скоро последните два месеца сме назначили нови хора, защото такъв ни е продукта сезонен и динамиката се увеличи. Все пак коронакризата оказва влияние и на този бизнес. Подобни продукти на нашите конкурентните компании произвеждат в Азия и там поръчките стават март, април. 2020 беше годината, когато всички хора, които са планували, всички търговски вериги и разни компании плануват по-рано нещата, не им се случиха. Случи се така, че някои продукти ни бяха поръчани в Китай и съответно европейските компании си ги набавиха от България. И това създаде доста объркване за логистиката, но в някои моменти това е добре за нас, защото не сме очаквали да има толкова поръчки. Епидемията е променила и търсенето. По-луксозните класове елхи намалиха търсенето, средния клас се увеличи. Истината е, че големите потребители, хотели, ресторанти надолу са, защото всички държави или останаха затворени тия бизнеси, или има частични затваряния и затова частните поръчки са доста повече. В крайна сметка, въпреки кризата, елхи ще има. Ще има коледни елхи, но не чакайте по последния момент. Тази година най-актуални са 3D елхите с син нюанс, както и тези, които са комбинация между естествена и изкуствена. Кратко прекъсване. Останете с нас, след това ще погледнем към социалните мрежи.
Деня започва БНТ, нашата фейсбук страница. Габриела Гаврилова е човека, който много внимателно следи за всичко днес, което ни пишете в социалните мрежи, задавате вашите въпроси. Това е мястото, до което може да чуете и отговорите на нещата, които ви интересуват. А пък ние, както знаете, много често следим всичко друго и извън нашата фейсбук страница в другите групи, за да може да ви направим сега и свидетели на важното и любопитното там. И ще започнем именно един такъв преглед сега на социалните мрежи. Много интересни сюжети и проблеми такива, които продължават. Нещо, което видяхме в Плевен. Да, точно така. От хора в Плевен Мария Ангелова е човека, който е успял да заснеме как се паркира всъщност на това място. Района не е уточнен, но няма значение така или иначе. Виждате един от автомобилите, пък и не само един, бих казала, как е спрял. Нека да ги преброим, както се казва. Кой как е спрял? Но конкретно ето да, колегите показват за кого говорим, за кой автомобил говорим. Така че аз не знам ние на колко такива коли сме се натъквали, но очевидно някои си правят каквото си искат, за съжаление. Е, проявила е съобразителност, да кажем, защото може да се мине покрай да, него. Да, нали? Да кажа, че от друга страна по никакъв начин не затруднява. Не. Малко, не така. Гаражите дори могат да си изкарат колите. Вероятно е съобразено. Да, по някакъв ситуация. Начин, да. Натъквали сме се на по-драстични случаи. Наистина, не с усмивка го казваме, наистина е нещо, което прави впечатление. Може би има и своето обяснение, но със сигурност не е нещо, което трябва да се случва. Павел Гълъбов, красавица. Става дума за Елха. Не заради нещо друго. Нали, Юлия? Така е, Христина. Да, и къде е тази Елха? Елхата е много красива. Ами, не виждаме откъде е всъщност. Но няма Става значение, ясно, красавица. От Пловдив. Айде бе, не знаете ли къде се... Няма да казвам кое е това заведение отзад, но... Не а, ти се ориентираш по заведенията, Иво, извинявай, не сме много запознати. Централната улица. Аха. Добре, защо не реагира тогава веднага? Тук се излагаме с Юли, да, не знаем кой е Пловдив, кой е не. Има и още снимки, между другото, в коментари. Колегите ще обърнат внимание. Да. Снимката. Сега и Румен ще ни пише след малко как е възможно да не знаем. Ами да, това е централната улица. Ето, нали сме на коледна вълна. Наближава този светъл празник. Огнян Христосков е автор на снимката. От Пловдив е отново, да подчертаем, че от този град. И наистина един добър пример как хората са си направили входа, за да така създадат малко настроение, да предизвикат усмивки на хората, които влизат. Така че виждате един симпатичен дядо Коледа. И в нашия екип има елфи, така, които са се престорили на елфи, да, на дядо Коледа. Забавляват коледно ни настроение, което не се хареса на някои хора от екипа, но... Забавляват ни от сутринта. Това е хубаво. Юлия, между другото, вие написахте ли с Никола писмо до дядо Коледа вече? Още не сме го написали. Той си мисли подаръци. Той си го чака, да, да, абсолютно. Със сигурност. Това е нещо, което наистина... Аз си написах моето, да си кажа. Решил си, че си слушал цяла година и си чакаш подаръците, добре? Учените са казали да не се разрушава мита за дядо Коледа. Най-вече при децата, независимо на каква възраст. Аз вярвам в дядо Коледа. Прозвуча като човек, който не вярва ли? Не. Да. Ето сега малко въображение за хората, които имат и повече свободно време и го прекарват в домовете си, особено в тази ситуация и с децата, да. Виждате в каква насока може да работи въображението. Наистина много идейно. А в групата Оранжево морето видяхме тези снимки. Провокацията дори и докато си пиете първото кафе. Ето какво могат да направят хората с децата си вкъщи. Едно точно малко така по-различно занимание. Наистина, вижте... И с пътладжана. Точно зеленчуците и плодовете в каква роля могат да влязат. Наистина стига да имаш малко въображение. Храната наистина може да... А това от коя играеш? Кажи, Иво. Еми, вие казахте, че може да задават всякакви въпроси нашите зрители на страницата. Да, добре. Явно не знаеш. Ето, добре. Това ми е любимата. С кафето. Да, точно така. Малко за събуждане. Всички знаем, да, твоята необходимост от кафето. С бисквитка при това. Точно така. Не, вижте, наистина въображението е много голямо на хората, о, които са го решили. О, това прекрасно коса от спагети. Да. Рано сутринта някой да си прави прическа с шоар, може би изглежда по същия този начин. Ето, малко спомени и за море. Иво ме колело. Да. Лимонено. Това
е Юлия на колело, например. Защо ме? Да. Не, това са добри идеи за хората, защото сега много прекарват повече време в къщи. Така е, така. И това ми прилича на ТЕЦ Перник. Въпреки че вчера си говорихме за това, че където и да покажем подобен сюжет, картината е много еднаква. Юлиан Ангелов публикува тази снимка. С поредното, според публикацията, това, което ние поне разбираме в подтекста и на тези снимки, замърсяване на въздуха там, неведнъж се обяснява от ТЕЦ Република, че всъщност това е пара. Нещо, което чуваме като обяснение от ТЕЦ-овете в Маришкия басейн, само че и преди малко ви казахме новината от вчера, че Европейската комисия отново ще съди България заради мръсния въздух. И вчера, и днес има замърсен въздух, завишено ниво на фини прахове и частици. Знаят нашите зрители и столичани могат да се възползват и от безплатните буферни паркинги по метрото и да се качат на метрото и да използват градския транспорт, доколкото е възможно поне да ограничим днес. Възможност, разбира се. Замърсяването. И нещо, което ще коментираме и малко по-късно в предаването, защото продължават и дебатите. Това е улица Съборна. София, в центъра на столицата, Деян Дянков публикува тази снимка с усмивка. Не снимка, клипче, извинявам се. Не правиш разлика, определено. Не правя грешки период. От време на време, Иво, но се случва. Спити се още, не си спила сутринта. И най-добрите грешим, както се казва. Забавление за децата. А ние малко по-късно ще коментираме обаче разплетения или заплетен, не знам, вие ще прецените казус с решението улица Съборна да стане пешеходна зона. Защото... За или против? Аз не мога да кажа, честно казано, нямам мнение по въпроса, но живеещите там и хората, тя, които имат... Тази част, в която децата ги дърпат с шенички, си беше така, по-малко коли минаваха там. Да, тук сега вече няма, но живеещите там и хората с офиси и магазини настояват отново да може да се влиза с автомобили там, защото пречи на бизнеса им, така твърдят. Борис Бонев, общински съветник, ще бъде мой гост малко по-късно в предаването. Ще направим и едно пряко включване от там, така че тема, която може да очаквате. Но така, децата пък изобщо не се интересуват от тези казуси и се забавляват, докато има сняг все още. Да, но този видеоклип пък е показателен за решението на автора на публикацията. Видеоклипа, който показахме, така че да. Шените вземат превес. Продайте колата си, купете си шейна. Ето сега пак лед. Да, пак лед. Вчера попаднах случайно на тази снимка и реших да я споделя с вас. Нещо любопитно. Замръзналата река Дунав край Русе през 1929 година. И да, имало е определено доста люти зими в годините и така в по-далечното минало, но и наскоро, 2017-та беше доста студена година, ако си спомняте. А река Дунав е замръзвала най-дълго през зимата на 1953-54 година за 66 дни, а ледоходът е продължил цели 89 дни. Характерно за река Дунав е, че замръзва така предимно през месец януари. А старо моряшко правило пък гласи, че ако студът продължи повече от 10 дни и температурите се задържат под минус 10 градуса, тогава има голяма вероятност река Дунав да замръзне. Юлия, между другото, вероятно. Не само 2017, както спомена, и тази зима, която някои русенци, от която всъщност съм черпила и аз информация. 2012, ако не се лъжа, януари също беше една от много лютите зими. Тогава имаше частично заледяване, ледоходът беше сериозен, беше спряно и корабоплаването. Така че хората от района много добре са запознати. Да. Предстои да видим тази зима. И ти като репортер тогава. И тогава отразявах точно така. Доста студ се насъбра там, но да. Показвахме наистина колко сериозна е обстановката. Надявам се, че тази зима няма да е чак толкова люта, за да замръзне за толкова дълго време, ако изобщо замръзне река Дунав. Видим. Ще видим. Доста е рано още да го кажем. И още нещо любопитно. Чао, слънце, ще се видим през януари или с други думи. Започна периодът на полярната нощ. Явление, при което минават месеци, в които слънцето не се издига задълго над хоризонта, а колкото сме по-на север от северния полярен кръг, толкова по-дълга става полярната нощ. А снимката, която виждаме в момента, е от района на Лапландия в Финландия. При дядо Коледа. При дядо Коледа. Наблизо. Да. Добре. Не звучи добре всъщност. Чакам през януари да си видиш слънце, но така. И понеже сме на
се има дявол Коледа. Пак в Опландия. Това да не му е къщичката. Това е къщичката точно на дявол Коледа, но една много симпатична къщичка в абсолютна зимна атмосфера. Виждаме и северното сияние. Така че един много красив кадър за ден, за начало за два да си там, но на нашия ден. Не повече, поне... Ти 14 дни си така. Нали всяка сутра си говорим за романтика, много е романтично. Така че повече ще изкараш. Да, да се затвориш вътре с любим човек, нали, за зимата, цяла зима, например. Например. Това се хареса на жените, очевидно, като идея. Да, виждам реакциите тук. Добре. Нещо, което, между другото, искам да ви обърна особено внимание... Въздишката му показателно за мнението по въпроса. Защо бе Иво? Познавате ли Иво? Не, за предишната тема аз въздъхнах. Мисля да кажа за този човек, който 400 км в Италия, италянеца, който е минал след като се е скарал с жена си горе-долу, може би в снега подобно нещо ще се получи, ако се скарат на втория ден. Къде ще избяга обаче въпросът? Както и да е. Искам да обърна внимание на нещо наистина важно. Тук става дума за една публикация от Гео Милев. Издирвам този човек, пише Иво Пешев. Предлагам награда за всяка информация, която може да помогне за откриването му. Снимане как краде велосипеда ми. Публикацията ви я показваме. Наистина, ако някой познава човека, нека да помогне с информация. Но оказва се, наистина в момента са зачестили случаите на кражба на велосипеди. Хората са ги оставили по мазетата или между етажите. В Манастирски ливади видяхме подобна ситуация. И наистина изобилство такива публикации с издирване на кръци на велосипеди, които просто или влизат и се разбиват вратите и си ги взимат, или просто оставени така между блоковото пространство, между етажите, ги взимат. Така или иначе, ако имате информация и за този човек, а и за всички други, може да ги видите в различните групи в социалните мрежи, подайте ги като информация на полицията. Е да обърна внимание на този казус в Гео Милев, по принцип. Преди една седмица, ако не се лъжа, малко повече. Зачестиха наистина, за съжаление, тези неща. Защо ли си мисля, че това ти си го подготвил? А миналото не бях. Не знам. Да, добре, окей. Okay. Еми, безопасността на първо място. Много интересна маска си е сложил. Аз лично апелирам все повече хора да бъдат с такива маски. Много безопасно изглежда, да. Ами, разбира се. Но пък е атрактивно. Да. И един баща, как е завел дъщеря си на стадиона, това, разбира се, е старо клипче. Но доста добре се справя, между другото. Баща за пример. Абсолютно баща за пример. Има спокойствието да си гледа мача със сигурност през това време. Детенцето се гледа. Детето е доволно. Някой ден ще обяснява какъв голям фен е това дете, но както и да е. Добре. Още нещо можем да покажем? Ами, да, нещо последно, с което да завършим и да преминем към спортната емисия. Вчера на мача на Арсенал в Лига Европа имаше фенове по трибуните. Както виждате, ето как са разположени те в Англия. Знаете, че в Лондон, Лондон попада под второ ниво. Реално се пада в определянето на колко хора да има на трибуните. 2000 души означава това. Ето как са разпределени на практика. С маски трябва да бъдат по трибуните, но след 9 месеца феновете се завърнаха по трибуните. Така че това е един позитивен момент в Англия. Малко повече в спортната емисия ще видим за мачовете в Лига Европа. Да, след секунди започват и спортните новини, така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Сега към един инцидент, който потресе вчера всички и служители в МВР, а и местни жители, защото опиян шофьор блъсна и уби 35-годишен полицай. Катастрофа, в която служителят на МВР е получил тежки наранявания, бил откаран в болница, където по-късно е починал. Полицаят е бил на пътя около 21 часа между селата Радево и Сокол по сигнал за настъпило пътно происшествие. Полицая се е намирал до служебния автомобил, който е бил с включени светлини и специален режим на работа, когато е бил блъснат от 39-годишен шофьор на лек автомобил от Стара Загора. Направената проба е показала 0,68 промила алкохол в кръвта на обвиняемия. Шофьорът е задържан за 72 часа.
Той е обвинен за причиняване по непредпазливост на полицейския служител на смърт. Предстои окръжна прокуратура Сливен да внесе в съда искане за вземане на мярка за неотклонение и задържане под стража спрямо обвиняемото лице. Ако бъде признат за виновен, може да получи 15 години затвор. От прокуратурата припомня, че преди повече от 6 години са изпратили до Народното събрание експертни предложения за промяна на нормативната уредба, чието приемане би позволило бързото санкциониране на управляващите МПС шофьори, употребили алкохол или наркотични вещества. Значи колегите отиват на сигнал за друго претърпяно происшествие, посещават го и след свършената работа от тях настъпва този така тежък инцидент. Смисъл такъв, върху тях връхлита друго МПС, удрейки челно служебния автомобил. Нашия колега Тодор Тодоров е бил непосредствено зад автомобила и поема така сериозно с тялото си удара и получава много тежки травми, като последствие и почива. И още един тежък инцидент. 70-годишна жена загина на пешеходна пътека в Русе. Блъсната е била от лек автомобил, докато пресича един от най-оживените булеварди в града Липник. Жена беше блъсната убита на пешеходна пътека в Русе. Инцидентът е станал по обяд при суха настилка и нормална видимост. Лекият автомобил е управляван от 61-годишен мъж. Платното, което пешеходката е пресичала, е с три ленти, а самата пешеходна пътека е повдигната и обозначена със знаци. Хора, които често минават оттук, коментираха, че мястото е опасно, защото участъкът е прав и много шофьори карат с превишена скорост. И често стават инциденти в района, даже и на кръстовището, където има светофари. Често не спират. Трябва да ги изчакаш малко, за да намалят, да спрат и тогава да пресичаш, защото иначе не е сигурно. Бяха боснали тук една жена точно отсреща. Никой не се съобразява. Има някакъв подобие на бегнал полицай, но това въобще не пречи да привинава с бърза скорост. Трябва съзнание. Трябва да се внимава много. И от едната, и от другата страна. Защото пак колата дошла и тук на един метър и ти да пресичаш пак и неправилно. Какви са причините и обстоятелствата за инцидента, ще изяснява досъдебното производство. Шофьорът е дал отрицателна проба за алкохол. Към темата COVID-19 в днешното ни предаване. В следващите минути отиваме в Свещов. Знаете, там имаше сериозен проблем с недостига на специалисти, които да работят в COVID-отделенията на местната болница. Вчера в социалните мрежи се появи информация, че там липсват и лекари и сестри, които да поемат лечението на пациентите с други заболявания. Каква реално е ситуацията, ще разберем сега от Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Добро утро! Намираме се пред спешното отделение на болницата в Свищов, както и ти каза, Хриси. Още през миналия месец ръководството на лечебното заведение, ръководството на общината алармираха за проблем с недостига на лекари и медицински персонал. От тогава обаче на апелите за помощ се отзоваха както студенти по медицина, така и доброволци, лекари от съседни болници, медицински сестри от съседни болници. Вчера обаче действително в социалните мрежи се появи такава информация, че тук в момента има остър недостиг на медицински специалисти, които да поемат лечението на пациентите с други заболявания. Веднага тази информация беше опровергана от ръководството на болницата, но факт е, че в средата на тази седмица 9 медицински сестри са поискали да излязат в болничен. Тук сега при нас е главната сестра на болницата Ваня Ламбева. Здравейте, кажете ни реално каква е ситуацията към момента. Добро утро на вас и на вашите зрители. Ситуацията към момента е 7 сестри, които са на работните си места. От 31 общо в болницата специалисти по здравни грижи. Във вторник 9 излязоха в болничен, които са от едно отделение вътрешно, основно обслужващо COVID пациенти. И от тогава нещата тръгнаха недобре. Опитваме се да окомплектоваме с останалите 7, които са позиционирани и лекуват болните на различни етажи, защото те са ни отделени пред COVID, COVID и болни с пневмония, за да не се избегне заразяване. Нещата
се развиват час за час вече. Не ден за ден. Тези сестри, които са излезли в болничен, обясниха ли ви по какви причини излизат? Не са разговаряли лично с мен, нито са ме уведомили, че имат здравословен проблем. Болничните ми бяха представени долу в Терезе. Старшата сестра няколко дни преди това непрекъснато водихме разговори, че са изтощени, те са на пенсионна възраст почти всичките, действително умората беше голяма, но конкретно на мен не са ми звъняли или да се обадат, че имат здравословен проблем. Как се справяте в момента при този намален състав и как да успокоим пациентите на територията на община Свищов? Ами, пациентите трябва да са спокойни. Както ви казах, нещата са динамични. Ако преди няколко дни правих графика ден за ден, вчера просто го правих с часове се развиваха, защото и други колежки, които идват да помагат от други болници и работят, също се разболяват, излизат с положителни PCR тестове. Събираме се седемте, които сме останали, сядаме и просто казва, тук мога, аз мога, тук оставам, тук идвам, аз поех също сектор на 6-ти и на 7-ми етаж. Колко пациенти с COVID-19 имате в момента? 40. Вчера бяха изписани около 12-15 човека. Откривате ли саботаж в това масово излизане по болничен? Аз не мога да кажа дали това е саботаж конкретно, защото все пак болничният лист се издава от лекар, който е компетентен. Но самия факт, че това се случва в един ден, факта, че аз не съм уведомена поне за няколко, на първи 7 от сестрите бяха в болничен вече, на следващия ден, на 2 декември и другите 2, и отделеното се оголи тотално. Вчера по случая ръководството на болницата поиска да бъде започната и прокурорска проверка. Сега при нас е и кмета на Свищов Генчо Генчев, който, както знаете, се наложи да влезе в началото на... Сега обаче е тук при нас господин Генчев. Как успокояваме пациентите на територията на община Свищов? Казахте, че нито един от тях няма да остане без лекарска помощ и лечение. Точно така, вчерашният материал, който излезе по социалните мрежи, че болницата спира приема, това не е така. Вчера целият ден с главната сестра, с административния директор, сме направили всичко необходимо. Отново, както каза и тя, с малкият персонал за здравни грижи да окомплектоваме отделенията и да продължат манипулациите и да не може да бъде прекъснат приема на пациентите. Трудно е, но отново заявявам, че няма да бъде върнат нито един пациент, който се нуждае от медицинска помощ и от медицински грижи. Какво и как, по какъв начин ще ни струва това, това е въпрос вече на организация от самите нас. Колко медицински специалисти, лекари и студенти се отзоваха на вашите призиви и колко от тях в момента са при COVID пациентите? Мога да кажа спокойно, че още и в миналата седмица и от началото на кризата 6 лекара обслужват отделенията, което не е хич малко, не са и много, но лекарският състав е обезпечен в отделенията. Медицинските сестри, това, което се случи във вчерашния ден, беше един удар зад гърба, неочакван, който с напускането им. Също така на поста с и клинична лаборатория, рентгенова лаборатория, лекарите, които и лаборантите, които без тях не може да бъде извършвана диагностиката. Пак казвам и подчертавам, че лечебното заведение не спира приема и няма да спре приема на пациенти с пневмония, с COVID и каквито и да е заболяване. Уведомени са районна здравна инспекция, а също така и Министерството на здравеопазването, господин Ангелов, за което изключително благодаря, че в няколко патови ситуации Министерството се отзова през тези дни изключително адекватно и трябваше да бъдат транспортирани много пациенти в различни болници. Много адекватна намеса от страна на Министерството на здравеопазването. Освен от човешкия ресурс, от какво друго има в момента нужда болницата в Свищов? Болницата, искам да успокоя, че всичката необходима апаратура към нивото, за нивото на лечение на COVID болни и пневмони е осигурена от дарители. Също така болницата е снабдена с необходимите медикаменти и предпазни средства. Изключително много благодаря на всички онези
граждани, които са и в България, извън пределите на България, които подпомагат COVID-отделението с лекарства, с различни консумативи за нормалното лечение на пациентите. Благодаря ви. Това е, колеги от Свищов. Чухте уверението и на главната сестра, и на кмета на община Свищов, че въпреки масовото излизане в болничен на част от медицинския персонал, приема на пациенти тук с други заболявания и с COVID-19 няма да спре. Благодаря ти, Мирела. Да, очевидно в болниците продължават на места да изпитват особени затруднения и заради липса на медицински персонал, но знаете, че е много трудно и на общо практикуващите лекари в тази ситуация. Да, за пандемията, вируса и кой как ни лекува ще говорим и сега с доцент Любомир Киров, председателя на Сдружението на общо практикуващите лекари, и за една анкета и резултатите от нея по-скоро. В момента ще направим анализ. Добро утро, доцент Киров. И така, първо за тази анкета, кога сте я направили и кой е отговарял на въпросите всъщност? Анкетата беше проведена в рамките на 10 дни, т.е. от 22 ноември стартира, и на нея отговориха близо 700 колеги. Тя беше онлайн анкета, организирана от нас, от Националното сдружение на общо практикуващите лекари. От тези колеги, които отговориха, тя беше отворена към всички, които работят в извънболничната помощ. 95% бяха общо практикуващи лекари. Това означава около 650, а това са 15-16% въобще от общо практикуващите лекари, което статистиците биха казали, че е една супер представителна извадка. Нека да погледнем и към самата анкета, за да имаме време и да коментираме резултатите от нея. Те са много важни. Та, колко пациенти от началото на пандемията средно един личен лекар е наблюдавал, респективно е лекувал? Сега ще видим именно и вече конкретните въпроси, за да ги коментираме. Защото много често бивате обвинявани, или не много често, но се чуха такива обвинения, че личните лекари не се включват активно в лечението. Да, имайте предвид, че тук въпросът е зададен по начин, че става дума за пациенти с доказан COVID. Не съмнителни, а такива, при които вече е доказан. Било с PCR или сега напоследък с антигенните тестове. Така че това е по-ограничения брой пациенти. Иначе тези, които са съмнителни, са много-много повече. Тоест, през нашите кабинети са минали много хора, не само през кабинетите, а и по телефонните консултации, разбира се. И има един друг въпрос, който тук не сме показали отговорите, но според него 95% и повече от нашите колеги са преглеждали пациенти съмнителни или с доказан COVID и в своите амбулатории. Също беше показано кои са така най-често срещаните първи симптоми, първи прояви. Извинете, докато погледнем към симптомите, само да уточним нещо. Тук става дума за наблюдавани пациенти в домашни условия, нали така? По телефона. Да, тук говорим за пациенти не само по телефона, а и преминали през нашите кабинети. А трябва ли личният лекар да ходи на домашни посещения? Имате ли наблюдения за мнението на вашите колеги по този въпрос? Не, домашни посещения не. Тези пациенти са под карантина и знаете, че там изискванията са други. Но ние поддържаме контакт с тях и следим внимателно за промяната в тяхното състояние. Също такава информация получихме и от колегите, какви са техните наблюдения за развитието на самото заболяване. Данните наистина са интересни. Това е така нареченото експертно мнение, което оформя ни препоръки, и те ще бъдат направени за поведение. А как се лекуват пациентите с COVID? С антибиотици или? Ние преди тук сме говорили за така наречената антибиотична резистентност и опасностите пред това. Нека първо да уточним, и това го коментирахме, ние правихме вчера, завчера всъщност, вебинар по темата. Целта на това, което правим ние и по принцип въобще лекарите, е да подпомогнем организма да се справи с вируса. Лечение, както знаем, няма.
Ние сме поставили въпрос за антибиотиците и за всеобща наша радост и удовлетворение се оказва, че колегите не злоупотребяват. Например, на въпроса дали появата на заболяването е основание за назначаване на антибиотици, огромния процент, над около 90% са отговорили категорично не, което е нормалното поведение. Но антибиотиците се стигна, така някакси се сатанизират, както се изразиха някои колеги. Тук моето лично мнение, а и с доста колеги сме говорили, е, че малко се прекалява с темата за микробната резистентност. Всъщност ние оказваме една превенция, профилактика на евентуални осложнения и назначаването на антибиотици в определен подходящ момент, когато нещата не вървят много добре, е съвсем обосновано. Добре, нека да поговорим малко и за симптомите, онези, които първо се появяват. Това е тема, която много често коментираме сега и във връзка с вече възможността за издаването и на електронни направления за безплатни PCR тестове. Кои са първите и най-чести симптоми за COVID? Първите и най-чести симптоми обикновено това е температурата. Но тук има една коварност, нека да я наречем, у вируса, че най-често проявяваната температура е между 37,5 и 38 градуса при преобладаващата част у пациентите, въобще ако я има. След това по-равно тя е разпределена между останалите на по-ниска или над тези стойности, но при огромната част е такава. И това колко дълго се задържа тази температура през цялото време на боледуване ли? По наши данни най-често тя продължава между 5 и 10 дни и това е хубаво да го знаят и нашите пациенти, защото да, човек когато има температура, ние сме свикнали при грипа, например, това да е 3 дена, 4 до 5 дена, сега продължава по-дълго и това тормози хората и ги плаши. Трябва да знае, че това е част от нормалния, в кавички, защото не е нормално да си болен, разбира се, но естественият ход на заболяването. А що се отнася до загубата на вкус и обоняние, симптом, който много се свързва с COVID-19, той кога се появява? Това е много интересна тема. Загубата на вкус и обоняние се оказа, че не е толкова рядко срещан, дори напротив, често се среща, но обикновено тази загуба на вкус и обоняние се появява след третия ден. Следващ по честота такъв период е втори, трети ден. Много често се случва, т.е. по-често се случва при по-млади хора, разбира се, има го и при възрастните. Знаем, че това и притеснява нашите пациенти, но има така данни, те вече са нали, други наблюдения, не са наши, но и ние като сме обсъждали прави впечатление, че при загубата на вкус и обоняние, особено ако това е при по-млади хора, заболяването протича значително по-леко. Вкуса и обонянието може да липсва в различен интервал от време, като той може да е от една седмица до един месец, рядко по-дълго време. А на кой ден пациентите се свързват с личните си лекари и всъщност търсят помощ от тях? Най-често това става след втория ден, между втория и петия ден. И тук аз бих помолил хората, нека да се свързват още на първия ден с нас, защото това има значение за идентификацията на вируса. Чрез съответния тест, знаете, че все още само PCR-ите се признават като официален метод за доказване, от което може да последва карантина, болнични и каквото и да е друго. Така че за тях изисква време, 24 до 48 часа. Така че нека, щом получат някакви оплаквания, да се свържат с нас. Вярно, те се колебаят, защото, както стана дума, вируса настъпва по-плахо. Кавички. По-елегантно да влиза у нас, но пък проблемите, които може да създаде, са огромни. Но като казахте сега за PCR тестовете, попитахте ли какви са резултатите всъщност относно антигенните тестове? Те трябва ли да бъдат приравнени с PCR-ите за вход в болница, например, за прием в болница? Това беше един от въпросите, които поставихме към колегите и
преобладаващата част са на мнение, че бързите антигенни тестове трябва да бъдат употребявани като еквивалент. А това е и препоръка, която вече в много страни излиза и все още е за нас така необяснимо, защо тук това не се случва. Все още няма грипна вълна в нашата страна, но така или иначе, готови ли сте и можете ли категорично да различите кой пациент би бил с грип и кой с COVID-19? Това беше и една от целите на вебинара, който проведохме. Как да различим, нека да ги наречем близнаците, защото те изглеждат твърде сходно, грипа и COVID. И запис на този вебинар може да бъде видян на нашия портал Електронна академия за продължаващо медицинско обучение след няколко дни eapmo.bg. Това е, позволявам си да го кажа, защото това е чисто обучителен така портал и би било полезно. Да, някой ще каже, вижте, ама грипа някак си поизчезна. Вярно е, че нямаше такава вълна в другото полукълбо. Това вероятно се дължи и на мерките, които, макар и да не се спазват чак толкова много, си оказват своето влияние, противоепидемичните мерки. Имам предвид, както и разбира се, на ваксината срещу грипа, която, макар че не се прави при желания брой хора, все пак има своето значение. Но така или иначе, нека не подценяваме и грипа, тъй като той води до тежки осложнения и, както знаем, не щади децата, не щади бременните и предизвиква наистина проблеми. Доцент Киров, на финал на нашия разговор, понеже сега много се обсъжда и тепърва ще разбираме и точно как ще се случва вакцинирането и срещу COVID-19. Наясно ли сте вие, личните лекари, ще бъдете или и как ангажирани в този процес? Ние сме по принцип хората, които осъществяват ваксинопрофилактиката. Как и какво ще стане в тази ситуация, предстои да видим. Но разбира се, че и ние ще се включим в това. Нека да се реши какви ваксини, по какъв начин, на кого. То въпросът е чисто и организационен, защото разбираме от една страна са как ще се съхраняват ваксините, от друга страна как ще бъдат те транспортирани. За това ви питам. Вие вече обсъждате ли това? С вас обсъждано ли е? Не, с нас това не е обсъждано официално. Добре. Благодаря ви много за това включване в деня. Започва с едни интересни данни за анкета, която е направена сред лекари. Видяхте ги и тях. Очевидно, все още всички се ориентираме в тази ситуация. Положителното е, че все повече разпознаваме и опасностите на вируса COVID-19. Кратко прекъсване. Веднага след това един друг важен разговор, който касае, може би можем да кажем всички ни, за цената на водата в страната. Вчера Комисията за енергийно и водно регулиране имаше заседание, на което бяха обсъдени новите цени на водата за 26 различни района на страната, които ще влязат в сила от до година. Предложенията на регулатора са в широки граници, от поскъпване с 6 на 100 до поевтиняване с 22% за различните ВИК дружества. Къде ще пият вода за повече пари и къде за по-малко, ще разберем сега от доктор Ивайло Касчиев, директор на дирекция ВИК в Комисията за енергийно и водно регулиране. Здравейте! Здравейте! Да започнем именно с този въпрос. Къде ще има най-голямо увеличение? Къде се предлага такова? Най-голямо увеличение спрямо действащите цени ще има в две области, в София и в Разград. Същевременно в няколко области, Бургас, Видин, Ямбол, Сливен, ще има значително по-съществено намаление на действащите цени. В останалите области разликите са доста по-малки спрямо действащите. Като си говорим за увеличаването на цената на водата обаче, смятате ли, че хората получават и по-качествена услуга, за да и плащат повече? Всичко е функция на изпълнение на одобрените бизнес планове на ВИК операторите и през тази година стигнахме до етапа, който се знае, който е очакван в сектора и от потребителите.
че ние правим преглед на изпълнението на, и на резултатите на дружествата за тези 3 години, които вече минаха. И резултатите от изпълнението на инвестициите, постигнатите нива на показателите за качество се отразяват в изменението на цените за следващата година. Тоест, там където има по-съществено намаление на цените, това не е добра новина за потребителите в тези области, тъй като по някакъв начин операторите не са се справили. Да, точно това е важното уточнение, че всъщност там, където има намаляване на цена навсякъде или всъщност, вие констатирате, че те не са си изпълнили този 5-годишен период, заложените неща. Да, не са постигнали тези инвестиции, които са заложени в цената. Това, разбира се, не означава непременно, че качеството на услугата не е подобрено в тези области, защото пък има области, в които операторите са си изпълнили инвестициите, но там няма подобрение. Тоест тези инвестиции или не са били достатъчни, или не са били вложени където трябва. И веднага се появиха информации, че ще има протести. Синдикатите предлагат такива, защото ще се отрази негативно на финансовото състояние на дружествата, това поевтиняване и на заплащането на работещите в сектора, казвате. Ами, вижте, последните години ясно показват, че в България липсва обществен консенсус как да се развива ВИК сектора. Когато комисията изпълнява изискванията да изменя цените съгласно одобрените бизнес планове и да ги повишава, винаги имаме недоволство. От една страна недоволни са и ВИК операторите, и синдикатите, че това увеличение не е достатъчно. Те искат по-голямо увеличение и като пример се сочи това, че трябва да се дават по-големи, да се осигуряват по-големи възнаграждения в сектора, тъй като не се набират специалисти. На другата линия са потребителите, които казват, че цените не трябва да се вдигат, защото качеството на услугата не е добро. Тоест това сега трябва да взимат решение на базата на някакви обективни факти. Разбира се. Сега стигаме до обратния казус, който цените се намаляват в някои места поради неизпълнение на изискванията. Отново имаме недоволство. От една страна ни плашат и операторите, и синдикатите с водни кризи, с фалити, с какви ли не проблеми, включително и заплашват да дават комисията на разследване на прокурор, защото изпълнява законовите изисквания. От другата страна обаче интересно е, че потребителите пак са недоволни, т.е. там, където обективните критерии изискват цената да се повиши, ни се казва, че ние не трябва да вдигаме цената, защото сме в условия на пандемична криза. А защо вдигате цената? Защото операторите са изпълнили това, което трябва и формулата така работи. Т.е. КЕВР трябва да работи безпристрастно, извън емоциите и на база на много ясна методика, на база на много ясни критерии, при условие, че всички оператори са абсолютно равнопоставени и се третират по един и същи начин. Разбира се, че е така, само че извинявайте, как звучи, ако е вярно, че в Хасково ще се покачва цената на водата, когато там хората се оплакват и знаем, че имаше проблем с качеството. Да, и в Хасково държавата влезе в своята роля на стопанин и осигури средства да инвестира, за да подобри... И сега потребителите ще трябва да си платят това. Не, до сега ВИК Хасково нямаше одобрен бизнес план. Той през последните няколко години работи с цени, които са определени много назад в годините. Бизнес планът му беше одобрен през 2020 година, така че дружеството те първо започва да работи и да повишава качеството през цената. Пак говорим за бъдещето. Тоест сега на жителите на Хасково какво им казваме? Вече поне могат ли да пият чиста водата, за която ще плаща дори повече? Това не го казва КЕВР. Това го казва Министерството на здравеопазването. Те са казали, че водата е годна за пиене. И може ли сега КЕВР да каже, увеличаваме цената, защото разбира се, това са инвестиции в бъдещето. КЕВР одобрява бизнес плана и ВИК дружеството се ангажира да го изпълнява. Но вижте, аз искам да кажа нещо друго. Сега е момента да се даде отговор наистина и държавата да даде отговор какво точно очаква от тези ВИК оператори да изпълняват. Защото в момента се вижда, че като цяло качеството на услугите в България не се подобрява. Нали? Това се вижда от нашите годишни доклади. Ние оставаме държавата с най-високо ниво на загуби в Европейския съюз. Очевидно е необходимо нещо в тези дружества, които гръбнака на сектора в България са държавни оператори, нещо в тяхната организация, управление и контрол да бъде променено. Нали има ВИК холдинг вече? Защото до момента, да, ще стигна и до там, до момента в сектора има малко, как да кажа, шизофренична ситуация. Държавата го управлява този сектор с две ръце. Едната ръка, ако мога да кажа, това е независимия регулатор, който работи с много строго, много рестриктивно, бих казал, дори законодателство. Това е лошата ръка, разбира се. Не е всички я хулят, тя е виновна за всичките беди в сектора. Но другата ръка, ръката на стопанина, на дружествата, на активите, тя е малко доста по-добра, тя е ларж, тя е над нещата,
там много-много явно не се вълнуваме какви резултати отчитат тези оператори. Тези две ръце до момента работят без синхрон. Те не си говорят и не си координират усилията. Явно това нещо не може да продължава и трябва държавата да си влезе в ролята на стопани на тези оператори. Надяваме се, че това сега държавата, ще... кого имате предвид или какво имате предвид? Това са институциите, които са собственик на дружествата и които са собственик на ВИК активите, защото ВИК системите в България са публична собственост. Те са собственост на държавата и на общините. Те са възложени за управление на дружествата чрез договор. И там трябва да се провежда много стриктен контрол дали тези договори се изпълняват. Ще ви дам за пример Перник. Ние изпратихме запитване до областния управител още в разгара на кризата. И го запитахме, дружеството изпълнило ли е условията по договора и има ли тази криза резултат ли от съществено неизпълнение на договора. Защото там има изискване оператора да намаля загуби на вода, да осигурява измерване, да поддържа активите с грижата на добър стопанин. Отсреща трябва собствениците да контролират как дружеството. И какво отговориха? Нямаме отговор. Кога го изпратихте това питане? Още в момента на кризата, началото на тази година. Така че наистина. Тоест, вече една година нямате никакъв отговор. Между другото, като казвате Перник, сега там също ще има макар и минимално поскъпване. А жителите на Перник продължават да бъдат на много места на режим, защото има аварии, защото се подменя водопреносната мрежа. И пак ви питам, как тогава хората ще бъдат убедени, че трябва да плащат повече? Ами, дружеството, между другото, си е изпълнило инвестициите, които е заложило по бизнес план. Проблемът там е, че тези инвестиции са много малки. Те не помагат на дружеството да обърне ситуацията. И самия оператор очевидно няма капацитет. Но вижте, КЕВР няма как да влезе в ролята на стопанин на този оператор. Ние не издаваме лицензия за работа на това дружество. Тогава ние пак ви питам за ВИК холдинга. Той не трябваше ли да направи тази координация, за която говорите, и този контрол? Някак си да се обединят. Питайте ги тях. Аз не мога да отговоря от тяхно име. Някой, как да кажа, вие имате наблюдение върху цялата тази ситуация. Има ли подобрение в тази комуникация с този ВИК холдинг? Ами холдинга беше създаден изключително изненадващо в началото на тази година. Неговото създаване не се предвиждаше нито в нормативна уредба, нито в одобрена стратегия. Той е създаден с едно решение на Министерски съвет. До момента, доколкото знам, вчера директора на холдинга се включи в общественото обсъждане и каза, че само 9 от всичките 28 държавни дружества са им прехвърлени. Тоест, те в момента са стопанин само на една малка част от всички оператори. Как се го обяснявате това? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Трябва да попитате Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Те са принципал на ВИК операторите в България. Тогава ще го питам така, ако наистина ВИК холдинга заработи така, както трябва и както беше предложен, анонсиран и така нататък, нещата ще се подобрят ли? Зависи това каква политика ще осъществява този холдинг и какви ще са техните цели. За момента те са заявили, че основната им цел ще бъде да оздравят дружествата, които са в лошо състояние и да подобрят контрола върху тяхната работа, което е изключително важно и ако се случи, нещата сигурно ще се подобрят. Защото винаги разговорът се движи около това, всъщност какви инвестиции са направени, в същия този момент колко загуби продължава да има, вие сам го казахте. И тогава пак идва този въпрос, защо тогава ни се покача цената на водата. Ето сега имат и дори призив от омбудсмана да се преосмислят тези решения. За това, което каза омбудсмана, аз бях леко учуден от нейното изказване, защото на първо място омбудсмана трябва да пледира да се спазва закона в България. И след като наредбите на Министерски съвет изискват да се одобряват бизнес планови цени и да се комисията да се изпълнява изискванията, то няма как да кажеш, ами не дейте вдига цените, защото сме в някакви условия. То винаги не са добри условията за повишаване на цените. Именно тук е отговорността на институциите, които управляват тези дружества и на самите оператори да се изпълняват ангажиментите, защото иначе се губи общественото доверие въобще в тази реформа. Защо трябва и задължително навсякъде ли е така, ако говорим и за чуждата практика, в цената на водата да бъде калкулирана и инвестицията, която прави ВИК дружеството? Ами има европейски изисквания, че цената трябва да отговаря на, т.е. трябва да покрива всички разходи, които се правят за предоставянето на тази услуга, включително и всички инвестиционни разходи. Това е ясно, че в България няма как да стане, защото нуждите от инвестиции са много големи. И именно за това тук отново ролята на държавата, която най-накрая трябва да приеме стратегия за финансиране на сектора. Между другото, такъв проект на стратегия беше представен още през 2017 година, която да каже за всяка една област, за всеки един ВИК оператор, какви са нуждите от инвестиции, какво може да се осигури през цената на услугата, т.е. платено от потребителите, какво ще се осигури от държавен и общински бюджет, какво ще се осигури от европейските бюджети. Тоест, на финала на нашия разговор може да кажем, че цените такива, каквито вчера ги разглеждахте, такива ще бъдат до година.
няма да има промяна. Предстои да разгледаме всички становища, които все още постъпват. Имаме две седмици, в които ще постъпва становища, ще бъдат анализирани. Ако бъде установено основателно искане от дружествата, то разбира се, ще бъде взето в предвид. Добре, благодаря ви много за този разговор. Споменахме в него, разбира се, и Перник. Той си стана някакси нарицател, на когато говорим за водна криза. След малко ще бъдем в града обаче, но ще говорим по-скоро за здравеопазване, защото и там има проблеми, свързани с COVID-19. Първо обаче към нещо, което следим последните дни в нашия ефир, а именно мръсния въздух. И днес безплатни буферни паркинги в близост до метростанциите в София заради повишени стойности на фини прахови частици във въздуха. От столичната община обсъждат промяна в правилата за издаване на зелен билет за градския транспорт и призовават гражданите при възможност да преминат на по-екологично отопление. Какво е качеството на въздуха? Сега от Софи Цветкова ще разберем и актуалните данни. Добро утро! Здравейте! Намираме се в Централната метеорологична обсерватория към НИМХ. Какво показват стойностите и влошава ли се качеството на въздуха? Ще разберем сега от доцент Елена Христова от Националния институт по метеорология и хидрология и Боян Рашев, експерт по управление на околната среда. Добро утро! Отчитат ли се замърсяване на въздуха през последните дни? Какво показват данните? През последните дни концентрацията на фини прахови частици е значително по-добре в сравнение с миналата седмица. Варират от 35 до 80 до 100 микрограма на кубичен метър по отношение на средноденонощна концентрация, говорим. Кои са основните източници за замърсяване на въздуха? През този период на годината основните източници са битовото отопление. В кои градове се наблюдава замърсяване на въздуха, най-силно замърсяване на въздуха? Ако говорим за България, най-силно замърсяване на въздуха има всъщност в градове като Видин, Монтана, Пловдив, Обмен. Те са така на върха на скалите. Много хора си мислят, че София е най-мръсния въздух. Не е вярно. Освен това, има един интересен факт. Има много градчета, които са относително малки, нали, примерно такива като Трън, които са забити в много дълбоки котловини, където няма обаче измерване и ние не знаем, но човек, ако отиде зимата там и забележи какво се случва, той въздуха стои долу от изгарянето на дърва и въглища, защото тия грачета масово са така. Там също има замърсяване на въздуха, ние просто не го отчитаме. Всъщност, влошава ли се качеството на въздуха? Ами с годините, последните 10 години, качеството на въздуха в София и в повечето градове в България се подобрява. Има много градове, които даже вече са постигнали изискванията на качеството на въздуха на Европейската комисия. Нали, примери за такива са Девня, Златица, които на времето са били много зле, просто защото там имаше големи предприятия, които на времето работиха така без спазване на някакви особени норми. Говоря за комунистическото време и годините до преди 10 години. А иначе, и като цяло, качеството на въздуха в света се подобрява, защото масово никой не иска да живее в мръсен въздух, хората правят всичко възможно да им е по-често. Колкото по-богати са, толкова повече могат да си го позволят, толкова по-малко се отопляват на дърва и въглища. Нали, минават на най-масово отопление всъщност в развития свят е газа. В Щатите, Канада, Западна Европа хората масово се отопляват на газ. И това е така, просто защото газа е най-ефективния източник и относително ефтин и най-чист. Като последното е особено важно. Там има нула прахови частици всъщност при изгарянето на газ. Всъщност Европейската комисия предяви иск срещу България за пределно допустимите стойности на фини прахови частици. Да, така е. Вчера излезе доклада, но там в тази група ние не сме самички. Има страни като Гърция, по отношение на други замърсители, като азотните окиси, това е Франция, Белгия. Столична община взима мерки за превенция срещу замърсяването на въздуха. Смятате ли, че са ефективни? Мерките, голяма част мерките са доста ефективни всъщност. И то затова има и намаление на замърсяването. Има и мерки обаче, които са не особено умни. Тук ще дам пример с една новина, която излезе скоро, че проекта за слагане на комидни филтри, в които се инвестират 8 милиона напредва. Това е една такава мярка, която е
Тя е някакво временно решение, нали, за някакви хора, но адес 4000 лева да сложиш един филтър на един комин, нали, при положение, че с тия пари можеш да направиш доста по-умни неща, които в дългосрочен план да помогнат за не само за по-малко замърсяване, но и за това хората да плащат по-малко за енергия. Защото ти ако сложиш филтър на комина, нали, енергията, която ти трябва, е същата. Ти нямаш намаление на потреблението на енергия. Нали, това е пример за мярка, която не е много разумна, бих казал. От нито една гледна точка не е разумна. Какво още е необходимо да се направи, за да дишаме по-чист въздух? София не можем да я преместим. Нали? Това е ясно. Тук винаги ще имаме от време на време проблеми с качеството на въздуха през зимата. Това, което можем да направим, е да работим, да печелим повече пари, да ставаме все по-богати, да направим така, че енергията, чистата енергия, електричеството, тока и газа, електричеството, топофикация и газа да бъдат относително евтини, така че масово хората в София да се топлят така, а не на дърва и въглища. Това е най-големият проблем. Благодаря и на двама ви. Както разбрахме, без особени завишения в стойностите на фини прахови частици, колеги към вас. Благодаря ти, Софи. Още веднъж да призовем столичани днес при възможност да използват градския транспорт, въпреки че автомобилите се оказва не са основен на замърсител на въздуха. И сега към обещаната тема от Перник. Болницата за продължително лечение и рехабилитация в града няма да работи две седмици, тъй като целият лекарски състав е в болничен. Повече от половината лекари са заразени с коронавирус, а останалите не могат да отидат на работа поради други заболявания. Заразени са и медицински сестри, и санитари. От общината уверяват, че след затварянето за пациентите е осигурена нужната грижа. Каква, както и цялата ситуация с COVID-19 в града, ще разберем сега от заместник кмета на Перник Стефан Кръстев. Добро утро! Добро утро на вас и жителите на БНТ. Така, наложително ли беше затварянето на болницата? Не можеше ли да бъдат командировани и медици от други лечебни заведения там? Недостигът на медицински кадри е проблем извън мащабите на Перник, смея да кажа, извън мащабите на нашата държава. Към момента в бюрото по труда Перник има обявени над 20 свободни работни места за медици. Медицински персонал просто няма. Това означава ли, че проблем има и в общинската болница, например? Това е единствената общинска болница в града ни, тази, която беше затворена по нареждане на РЗИ на 1 декември. Важно е, може би, да се подчертая, че тази болница е за продължително лечение, долекуване и рехабилитация. Там работят физиотерапевти, кинезитерапевти, хора, занимаващи се с спортна гимнастика. Тя няма условия да се грижи за хора с инфекциозни или белодробни заболявания, тъй като чисто инфраструктурно няма кислородна инсталация, няма инфекционист или пулмолог. Проблеми с медицинските кадри, естествено, има и в многопрофилната болница за активно лечение в града ни, както и в специализираната болница за активно лечение на белодробни заболявания. Това са две държавни болници на територията на град Перник, където също се изпитва недостиг на кадри и легла, разбира се. А как стоят нещата с организацията в самите лечебни заведения? Питам ви за другите пациенти, които не са с COVID-19, но пък имат нужда от прием и болнично лечение. Има ли свободни места? Да, в многопрофилната болница, тя все пак е голяма, бившата окръжна болница, има легла и за пациенти, които не са с COVID. Важно е да се спомня, може би, и за пациентите от общинската болница за продължително лечение, че преди изписването им, преди затварянето на болницата, им беше направен преглед от лекар и съобразно състоянието им бяха насочени към хоспитализация в едно от другите лечебни заведения на територията на Перник или за домашно лечение. Така че болнични легла на територията на Перник все още има, както за пациенти с COVID, така и за такива с други заболявания. Липсват медици, това казвате. Липсват медици, както навсякъде. Така или иначе, Перник беше сред първите градове, да не кажем, и първия, който затвори, например, нощните заведения, изобщо затегна мерките, свързани с COVID-19. Как виждате това затягане на мерките сега? Има ли вече някакъв резултат от тях? По отношение на данните, които подава регионалната здравна инспекция, да, има спад на заболеваемостта. Например, вчера цифрите са 55 много заболели, от които само 3 са хоспитализирани и на болнично лечение. Мерките, които въведе община Перник, рестрикциите, бяха отново по препоръки на здравната инспекция. Това се случи скоро, след като София стана червена зона за COVID-19. Все пак ежедневно 10 000 перничани пътуват до столицата за работа.
Знаем, че София все пак беше и е най-голямото огнище на COVID-19 в страната ни. Какво ще се случи, господин Кръстев, с международния фестивал Сурва? Рано е да се каже, но много е вероятно да последва съдбата на фестивала в Рио-де-Жанейро. Тоест да бъде отложен? За това отново ще се произнесат компетентните здравни власти, но знаете, Международния фестивал на маскарадните игри Сурва събира ежегодно, събираше ежегодно над 8000 участника от цялата страна и различни държави, плюс стотици хиляди посетители. А провеждането на събития от такъв мащаб в сегашните условия е наистина под въпрос, но пак казвам, компетентни и крайната дума ще имат здравните власти в нашата държава. Но именно защото мащабите на този фестивал са такива, каквито ги описахте, организацията за него също е доста сложна и ако изобщо той бъде провеждан, тази организация би трябвало да е започнала. За това ви питам. Разбира се, да, ние имаме предварителна подготовка. Държа да подчертая също, че местната Сурва, хилядолетния обичай, който се случва на 13 срещу 14 януари по селата в Пернишкия регион и много други общини на Западна България, естествено е нещо различно и най-вероятно ще се случи. Това няма как да бъде забранено, това е хилядолетна традиция, но самия международен фестивал на маскарадните игри Сурва в момента наистина е под въпрос. Съжаление, това ще е втора поредна година, в която няма да може евентуално. Няма да може да видим този фестивал миналата година заради водната криза, сега заради кризата с COVID-19. Благодаря ви за това включване в сутрешния ни блок. Надяваме се, че макар и малка такава вероятност, все пак да има този фестивал. Ако ли не, поне местните обичаи с Сурва ще се състоят, каза в нашия ефир, заместник кмета на Перник. Така че, може би, само на тях ще станем свидетели тази година. Следват новините в 8. Веднага след това и политическия разговор в нашето студио, така че останете с нас. Добро утро, уважаеми зрители. Както ви казах и преди малко, започваме с политическите разговори в нашето студио. Знаете, вчера президентът Румен Радев призова планът за възстановяване и устойчивост на България да не се превръща в средство за усвояване на финанси чрез саниране и строителство. Той представи своите предложения, изготвени от неговата администрация. Та още за това какво предлага президента, както разбира се и другите актуални политически теми, ще коментираме в следващите минути в студиото с Слави Василев и професор Румяна Коларова. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Добро утро. Вчера чухме от президента, че правителството твърде рано е затворило общественото обсъждане по този план за развитие на България. Мислите ли? Това е факт. Те не само, че твърде рано го затвориха, но струва ми се интересно да отбележим за нашите зрители на какъв етап участва пряко избрани от българските граждани президент в изработването на въпросния план. Нека да кажем за зрителите, че планът е всъщност инициатива на Европейската комисия, която изготвя такъв план за рамките на целия Европейски съюз и тя предлага на всичките правителства да изготвят национални такива планове. До 30 април трябва да ги представим. И българският президент участва в фазата на общественото обсъждане. Тоест, както би участвало едно НПО, така участва и българският държавен глава. И струва ми се, това е показателно за къде се намира в целия властови ресурс българският президент и какъв отказ от суверенитет представлява по същество това. Не знам за какъв отказ от суверенитет в случая се говори. Бих казала първо да отбележим позитивното. Хубаво е, че най-накрая виждаме една публична изява на президента, която е с позитивен, така, с позитивно съдържание. Той предлага 4 проекта в рамките на 4-те стълба на плана за възстановяване и развитие. А сега този план е рамков, тепърва ще се уточнява какви проекти ще върват там и как ще бъде. Сега вие направихте грешка, като казах, че на администрацията на президента изготвила тези планове. Не, просто те са планове на 4 души, които ги представиха. С други думи, президентът е предоставил сградата и трибуната, така, която той има. Така беше анонсирано вчера, разработен от неговата администрация и експерти. Така, от това, което видях и публикувано, мисля, че по-точното е, че това са 4 експерти, които са разработили свои планове.
Така, и значи казвам, това все пак е хубаво. Макар че, ако трябва да оценим каква е ролята на президента, когато става дума за такъв тип стратегическо планиране, естествено е да го сравня с неговия предшественик или с президента Първанов, бих казала, че това прилича на нещо като публично ходатайство. Тук, нали, господин Василев правилно отбеляза, че той се включва в етапа на обсъждане, но той се включва точно като един вид публичен ходатай на тези четири проекта. Като аз предполагам, нещо, че има... подобно нещо правителството казва, че може би правителството ще определи определени, ще защити определени проекти. Не бих казала, че правителството ще защитава проекти, по-скоро то ще одобрява проекти, нали? Това е ясно. И предполагам, че ще има някакъв вид и конкурентна процедура. Но просто искам да подчертая как това се прави в президентска администрация, когато се има предвид стратегическа визия. Ето, България 2020 беше стратегическа визия на президента Плевнелиев, която беше изработена от експерти, поканени от него. Тя беше работена доста дълго време, няколко месеца, ако не и повече. И съответно на нейна основа стъпи програмата, с която се усвояваха средствата за следващия програмен период, които идват от Европейския съюз. Нещо повече, когато имаше такива казуси, какъвто в момента сме свидетели, към администрацията на президента Плевнелиев имаше съвети, на които съвети се канеха експерти. Не, тук имаме единични експерти. На които съвети се канеха експерти. Обсъждаше се и имаше продукт. Продукт, който е автентичен на президентството продукт. От тази гледна точка, мисля, че в случая липсва както реално публично обсъждане, защо точно тези проекти президента предлага. Нали, тук разбирам, че има проблем, че няма обсъждане, но и самия президент не прави такова обсъждане. Само да допълня, да добавя. Първо, отказа от суверенитет. Имах предвид, че президента като едно НПО обсъжда абсолютно формално всъщност този план, който би трябвало да преразпределя немалък ресурс, който Европейската комисия ще даде на България. Та не е нещо, което ми се струва политически на скалата на отговорностите като пряко избран, той би трябвало да има повече тежест. Затваряме тази скала. Интересно, вие казахте в началото, че правителството затваря плана за обществено обсъждане на 30-ти, а той е длъжен да го изработи на 30 ноември, а той е длъжен да го изработи до края на април месец. И легитимното притеснение на президента е, че правителството отново ще преразпредели ресурса, който идва от Европейския съюз, без да включи други органи извън изпълнителната власт. Само да направя уточнението, че вчера всъщност президентът изрази това съмнение, че приключвайки на 29 ноември обсъждането, до 30 април, както казах и в реплика с госпожа Коларова, правителството ще несе такива промени, че да защити определени проекти. Това е теза на президента. И вие сте съгласен с нея. Ама тя съвпада с фактите. След като края на април е срока, защо 6 месеца по-рано те обявяват края на общественото обсъждане? Въпросът е сега с тези предложения, това начин отново да се атакува правителството ли е, или наистина е просто една альтернатива, нещо, което не, той просто коментар. Президента се опита да даде своя положителен принос в рамките на това, което се случва за България, а именно преразпределяне на ресурс, за да потушим COVID-пандемията. И неговите предложения са съвсем смислени. Сега, със сигурност, аз в първи момент реших, че е някаква така позитивна инициатива, но акцента, който беше поставен, беше, че това е позитивен фон, на който президента отново много остро критикува правителството. Сега, още веднъж искам да подчертая, че когато се говори за план, това е една рамка, и те първа предстои да се обсъжда какво ще влезе в тази рамка. И на всичкото отгоре то се и договаря с Европейската комисия, с съответно партньори български, които кандидатстват за съответните, за съответно финансиране. Разбира се, че правителството си определя стратегически приоритети, но вижте, ние имаме избори междувременно. Ако срок е април, друго правителство може да се окаже, че ще финализира това, което в срок е започнато, защото вижте, също така трябва да подчертаем, че всяка една държава разполагаше доста малък период от време, за да може да структурира своите приоритети, и виждате в тази динамична обстановка, че са зададени наистина общите рамки.
Аз наистина приветствам това, че президентът е поканил 4 авторитетни, защото и 4-мата, които коментираха и предложиха проектите, са авторитетни експерти във всеки в своята област. Така че хубаво е, че са поканени, хубаво е, че се говори позитивно. Така трябва да се говори. Трябва да се говори с позитивни проекти. Но да се използват те като фон, на който отново да се изпращат такива негативни послания, това вече си е политически избор, за който президентът ще носи политическа отговорност. Аз не разбрах какви са политическите отрицателни послания, които той каза, освен че скоро ще има друг кабинет, който може би ще бъде различен от тоя. И президентът каза нещо друго много важно, което мен не ми струва въобще отрицателно, но е смислено да обсъдим тук. Той каза, че каквито и проекти да се предложат, ако не се смени моделът на управление, нищо положително няма да излезе за България, да, цяла история. Но това не е... на модел на управление, ние имаме демокрация, не знам за какъв нов модел на управление, непрекъснато говори този човек 4 години. Какво има в края на краищата, смяна на модела на управление означава да въведем някакъв полуавторитарен или пък президентски Куарова, модел. Е. Знам, че тук имаме и такъв вместо парламентарен президентски модел. Вие бъркате понятията, професор Куарова. Да сменим модела на управление не значи да преминем от демокрация в диктатура, а значи може би да има управление, което е по-прозрачно. Благодаря ви за лекцията, която ми казвам и защото вие обърквате нашите зрители по този начин. Не ги обърквам, не, напротив. Смяна на модела на управление в никакъв случай не значи 30 години преподавам политически науки. Аз за това се очудвам, защо бъркате понятията по такъв начин. Мисля, че някой друг ги е сбъркал. Не, хайде да... Ние просто поясняваме на зрителите, че когато президента каже смяна на модела на управление, то е надеждата, която именно българските какъв граждани... Какъв нов модел на управление да предлага? Да, кажете. Аз не мога да ви кажа той какъв модел на управление предлага. А мога той да може ви кажа, да каже. Мога да ви кажа какво значи смяна на модел на управление. И когато българските граждани протестираха толкова много време на площадите пролетта и лятото, смяна на модел на управление не би могъл да означава смяна на кабинета, смяна на начина, по който се ръководи държавата, да се опитаме зад кулисието, което очевидно е силно да се премахне. Дали това е конституционна промяна или не, ще остане президента да каже. Този протест, като маркирахте всички тези неща. Просто искам да кажа, че с празни клишета само се объркват хората. Не, объркате ги вие, когато вие се опитвате да кажете нещо, което е несъстоятелно. Че искате да се смени, да кажем, по-слаб премиер, по-силен парламент, двукамерен парламент. Нещо трябва... Това е смяна на модела на управление. Да. И нещо конкретно трябва да се каже. Точно така. Този, значи, държавният глава 4 години използва празни клишета. Ако следите инициативите на президента... Разговор за Велико народно събрание, за промяна на Конституцията, това част от този разговор ли е? Защо в момента не се повдига отново? Това би могъл да бъде част от този разговор, но този разговор не се осъществи. Трябва да кажа за съжаление, защото според мен това беше един добър момент. Но иска ли президента този разговор? Това ли стои зад смяна на модела? Не иска, защото той демонстративно отказа да се включи в такъв дебат. Той, за съжаление, аз също мисля, че щеше да бъде добре не само президента, но и опозицията да се включи в този разговор за рестарт на държавата, който премиера предложи август месец. Това не се осъществи, за съжаление, след което COVID-кризата се засили отново и някакси посланието и енергията, за да променим държавата, енергията, която носеше протеста, за съжаление отиде на втори план. COVID-пандемията глътна политическата криза. COVID-кризата и спомняхме вече предстоящите избори. Заговори се обаче, вчера чухме от опозицията да казва, че се пробва общественото мнение заобщо кога ще бъдат предстоящите избори. Как ви се струва отлагане? Отлагане няма да има сигурност. Мисля, че нито един политик не би рискувал да говори за отлагане на избори, освен ако нямаме някакъв бум епидемиологичен, както се казва, но не ми се вярва това да се случи при сегашните мерки, при факта, че ще започне вакцинация. Така че това е по-скоро спекулация. Разбира се, говорителя на Централната избирателна комисия, тя беше длъжна да направи тази оговорка, че президентът и по този начин зададе в края на краищата избора, който окончателно ще бъде направен от държавния глава. Виждате, че и правителството въобще не влезе в този дебат. Държавния глава има дискреционната власт да определи
в рамките обаче на един фиксиран период. Нали? Кога ще бъдат тези избори? Някак си кризата с COVID-19, мерките изместиха наистина малко или повече фокуса ни върху изборите, но ще ви помоля за коментари за нещо, което стана в буквално ефира на БНТ като тези. Демократична България Танас Атанасов и лидера на Изправи се България Майя Манолова заявиха, че е възможно да водят преговори с партията на Слави Трифонов за общо коалиционно управление. Разбира се, след изборите, защото сега формациите заявяват самостоятелно участие. Така го виждате вие това евентуално коалиционно управление? Кое е общото между тях? Ами аз мисля, че без едната от двете големи партии тези разговори ще бъдат смешни, защото по никакъв начин тези, значи първо не е сигурно колко от тях ще влязат в парламента, в смисъл поне до момента Слави Трифонов и Демократична България влизат, но за Майя Манолова почти сигурно, че не влиза в момента. Така че ако се търси някаква коалиция, това е едно, тя ще бъде протестърска коалиция. Ако се мисли за коалиция за управление, за управленска коалиция, тогава със сигурност въпросът е към коя от двете основни партии те ще се ориентират. Ако те в предизборна обстановка отказват да кажат към коя от двете, от това със сигурност първо ще загубят, но второ това означава, че са готови за двете. Това е логиката. Нали? И както виждате, нито един, никой поне съм убедена, докато не минат изборите, никой няма да говори за коалиция с ДПС. Нали? Това също. Това е, нали, така, партията, която предизборно винаги е остракирана. Така че ще видим те първа какво ще се случи, но за управленска коалиция между тези три партии просто е смешно да се говори. За сега Слави Трифонов също отрече така. Аз прогнозирам от висотата на вашата трибуна, че следващото Народно събрание трудно ще излъчи мнозинство и трудно ще състави кабинет. Каквито и да са коалициите с ГЕРБ, с БСП, Слави Трифонов, Майя Манолова, това е неизвестно. И в този смисъл струва ми се жалко, отново казвам, като добра пропусната възможност, факта, че никой от опозицията, и президента, и опозиционните партии, и извънпарламентарни партии не се включиха по-сериозно в дебата за промяна на системата. Защото очевидно ние ще трябва да вървим натам. И прогнозирам от сега, че следващото Народно събрание ще ни покаже именно това. Ами вижте сега, ако трябва да говорим какви са алтернативите, пределно ясно е, че пред България има две ясни алтернативи, които и ще се случат и след следващите избори. Единият вариант е да се формира минимално печеливша коалиция. Това означава да се групират партии до толкова, че да могат да гарантират 50 плюс 1 мандата, които да подкрепят правителството. Това многократно се е случвало в българската политика. Може и отново да се случи. Другия вариант е да се създаде нещо, което се нарича свръхширока коалиция. Не казвам голяма. Казвам свръхширока. Голямата коалиция между двете основни партии. Свръхширока е такава, от която една, дори две партии могат да излязат и въпреки това да има мнозинство. Сега, ако ме питате кое е най-вероятно, поне в такава ситуация, опита, ако ГЕРБ е първа политическа сила, най-вероятно е правителство на малцинството. Добре. Защото това са, значи от трите кабинета на Бойко Борисов, два са били на малцинството. Както и другия вариант е да влизаме в някакъв постоянно. Каквато и да е коалицията, ако ми позволите, понеже виждам, че времето не изтича. Да, искам още нещо да коментираме. Каквато и да е коалицията, тя ще отврати хората. Защото зад коалицията в България е толкова силно, че проявлението му в една широка, голяма или както и наречем, ще... Еднопартийни кабинети реално, няма как да имаме. Няма и да има в тази политическа система. Еднопартийни кабинети от тук нататък няма как да имаме. Така, и това ще отврати още повече хората и от политиката, и от Народното събрание, и въобще нещо, всичко, което хората обаче искаха, и да кажем, препоръка не само и въобще се следваше тази препоръка, надяваме се, вече и по-сериозно, с това главният прокурор да има и по-голям контрол върху неговите действия. Та сега предложение на ГЕРБ, колегията на Висшия съдебен съвет, начало прокурорската колегия, начало с главния прокурор, да предлага и такъв разследващ прокурор. Само те ще могат да номинират този човек. Достатъчно независим ли ще бъде? Тук мога ли само да вметна нещо много бързо? Предложението на ГЕРБ струва ми се несъстоятелно, защото те предлагат прокурорската колегия, която излъчва главния прокурор, същия този състав хора, да излъчат и
фигурата, която ще контролира главния прокурор. Да, за това ви попитах. Това е... Как ще става това? Това достатъчно е... независим ли ще? Защо само те ще предлагат? Ами защото искат човека, който ще контролира главния прокурор, да е също толкова зависим от хората, които контролират самия главен прокурор. Така че идеята е затова казвам несъстоятелна. Отново ГЕРБ търси нещо средно между препоръките на Венецианската комисия и така, това, което прокурорското мнозинство, Висшия съдебен съвет, може да прокара или съответно налага. Сега вижте как ще го интерпретираме. Има много начини да се интерпретира, но това е факт. Но също така факт е, че никаква промяна не може да мине, ако в края на краища някакво мнозинство в Висшия съдебен съвет не застане зад нея. Другия вариант е да се избере нов Висш съдебен съвет. Нали? Така че в този случай, как да кажа, разбира се, че баналната фраза, че реформирането на Висшия съдебен съвет отвътре е като да реформираш гробищата с хората, които са, нали, с хората, които са там вътре. Нали, това е банална фраза, която се използва за много институции, за реформите в много институции. Имаме такъв проблем с статуквото в съдебната система. Сега напълно съм убедена, че преди края на този мандат ГЕРБ ще гласуват някаква промяна, свързана с разследването на главния прокурор от прокурор, който не е му е подчинен. Това съм напълно убедена, че ще мине така. Но в случай би бил негов подчинен, така да кажем, той си номиниран и от него, така ли? Не знам. Той би бил избран от квотата, която избрала същият главен прокурор. Но сега, ако мислим, че тази квота има някакъв рационален и независим вод, защото това означава какво да кажете, ето, имате избиратели, които гласуват, един път те гласуват за едни, друг път гласуват за други. Не, няма... Избирателят не е този, който не фиксира резултата. Когато има избор, винаги се надяваме, че може да има някакъв друг резултат. В този случай имаме силни съмнения, че това ще се случи, но става дума, че процедурно се отваря някаква възможност за институция, която да не е напряко подчинение. Да, нещо, което отдавна се очакваше да кажем. Значи, пак. Прави се пореден господин опит Василев да се отговори на изискванията на Венецианската комисия. Изискванията на Венецианската комисия са да има орган, който да контролира главния прокурор, но не и не и органът да бъде предлаган от същия този това тяло, който избира да главния прокурор. И как да бъде избран? Много различни възможности има. Може Министерство на правосъдието да предложи орган. Само да довършат, тъй като, за да поясним за нашите зрители, прокурорската колегия предлага, а пленума на Висшия съдебен съвет гласува. Тоест, ако не е прокурорската колегия, дайте на администрация на президента, дайте на Министерство на правосъдието, дайте на Съюза на съдиите и на юристите. Включете по-голям кръг от хора, за да може този човек, който бъде предложен и евентуално номиниран от пленума на Висшия съдебен съвет, да поне да не бъде толкова явно зависим от същите тези задкулисни сили, които дърпат конците на прокурорската колегия. Вижте, логиката е в този случай... Аз просто казвам какво би могло да стане, за да е по-прозрачно. След като в рамките на съдийската колегия номинациите се извършват от съдийската квота, логиката е в рамките на прокурорските, но тъй като съмненията за задкулисно влияние в тази прокурорска колегия са толкова силни. За мен основният проблем е иерархичната структура на прокуратурата. По-скоро аз съм склонна да се гласува да има двама прокурори, както има двама или да се премахне иерархичната структура на прокуратурата. Върховна касационна и върховна административна прокуратура. Тогава, например, вече структурата няма да бъде такава. Ето, това е едно решение, което за мен е перфектно. Дано господата от ГЕРБ да го чуят, защото те очевидно нямат интерес да прокарат реална реформа в прокуратурата. Но искам да кажа, че те се нуждаят от някакво бързо решение и те се нуждаят от институция, от фигура, която да бъде все пак независима, да изпълнят формално това изискване. Те се нуждаят фигура, от бързо... която е независима от главния прокурор и може да го разследва. Аз не знам, ако може без промяна на конституцията, двама главни прокурори. Добре, най-идеалното възможно това решение перфектно. Може би е едно от предложенията, които и те първа ще бъдат разглеждани, ако имат и други, разбира се, ще видим дали как ще бъде гласувано това, защото наистина е тема, която беше част от протестите в крайна сметка, нека да припомним. Благодаря ви за този анализ в нашето студио. А сега, уважаеми зрители, към нещо, което и вчера видях
видяхте като сюжет в новините по света и у нас, за липсата на възможност в дадени населени места децата да учат онлайн, просто защото нямат интернет. Обучението в електронна среда е едно от наистина предизвикателствата, пред които са изправени учителите и учениците по време на пандемия. И въпреки че през пролета учениците се обучаваха вече в такава среда, нали, се взеха и някакви науки, говорихме вече за това, но все още има деца, които остават извън образователната система. И защото нямат устройства, на които да се обучават или пък нямат интернет. Каква е ситуацията в Благоевград? Каква част от учениците там нямат възможност да учат онлайн? Ще разберем сега от Йорданка Бакалска. Здравейте от Благоевград. Тук за областта около 1500 са учениците, които нямат възможност да се обучават онлайн, защото нямат мобилни устройства. Подробностите по темата сега ще научим от директорът на регионалното управление на образованието в Благоевград Ивайло Златанов. Здравейте, да ни кажете каква част от учениците в областта нямат интернет, затова не могат да посещават онлайн класните стаи. И може ли да се направи сравнение с броя от предходния период през пролета, когато бяхме в подобна ситуация? Информацията, с която разполага регионално управление на образованието, е, че към понеделник 1492 са учениците, които нямат мобилни устройства, и съответно 1055 са учениците, които нямат интернет връзка. Трябва веднага да кажа, че това съставлява съответно 4,3% от общия брой на учениците на територията на област Благоевград. И в допълнение ще кажа, че това са цифри, които са чувствително по-малки, по-ниски в сравнение с ситуацията така, каквато беше в март-април месец, имайки предвид, че друга информация, която сме обобщили на територията на област Благоевград, е, че са раздадени по различни инициативи над 1900 устройства на ученици и учители на територията на област Благоевград. Нещо, което е, бих казал, похвално и в крайна сметка благоприятства провеждането на обучение в електронна среда от разстояние. А коя е общината от региона, където е най-голям броят на децата, които не се обучават онлайн? Ами имаме различни населени места на територията на областта, но може би най-голям е процент и съответно дела на учениците в училището в Микрево. Но тук веднага трябва да кажа, че колегите учители, директора на училището полагат така огромни усилия в тази посока да снабдят учениците с съответно мобилни устройства и интернет. Между другото, така осезаема, ще кажа, подкрепа сме оказали и ние от регионалното управление на образованието. Даренията, които сме получили от Министерството на образованието и науката, целенасочено насочваме в Микрево и други по-малки такива на населени места. Населени места, в които учениците са от семейства, съответно родители с нисък социален статус, семейства, в които образованието е загубило оная ценност, която трябва да има. А както сам казахте, вие вече раздадохте мобилни устройства в част от учебните заведения в областта, където това е необходимо, разбира се. Какво се случи с тези устройства, които бяха дадени през пролета? Използват ли се в момента сега отново от същите ученици? Разпределени са по друг начин ли? Да, това, което беше предоставено, пак казвам, това са около или над 1900 устройства, които са по различен начин придобити от съответното училище, са предоставени на ученици и учители, ползват се от ученици и учители. Сега имаме примери, в които да, използването е пълноценно и в съответствие с идеята на предоставянето, но пък имаме и така лоши примери, в които това, което казах, загубата на ценност на образованието води до неефективно ползване на било техника, било на предоставените интернет карти. Имаме случаи тук съвсем конкретно, интернет картата не е ползвана за периода с нито една минута от времето, което е гарантирано по интернет картата. Също другата крайност е пък, че предоставения лимит е изразходван в рамките на 2 дни. Но така с упоритостта и ежедневното напътствие от страна на учители и ученици, мисля, че сме в много по-добра ситуация в сравнение с предходния период, март-април месец.
Като споменахте за училището в Микрево, ние говорихме с директора, показахме репортаж. Той даде една такава идея от Министерство на образованието и науката. Отпускат два компютъра на училището като конфигурации. Има ли такава възможност да не се дават на учебните заведения техника, да не се дава техниката, а да се даде паричния еквивалент, така че директора да прецени какво може да бъде закупено за тези пари? Отново говорим естествено за мобилни устройства. Значи, вие споменавате конкретна ситуация. Тук трябва да спомена, че в последните един месец Министерски съвет на два транша отпуска финансови средства на училищата. Те са разпределени спрямо определени критерии. И ако при предходния транш имаше ограничително условие, което аз приемам напълно положително, техниката, която ще се придобива, да бъде със съответни параметри. Сега от предишната седмица, новия транш, който е гарантиран за всяко едно учебно заведение, е с така по-широки условия, даже бих казал липсват условия по отношение на това, което всеки един директор, всеки един учител ще прояви желание да придобие. И от тая гледна точка бих казал, че това е един от аспектите, по които ситуацията е променена. Огромен финансов ресурс, който отиде до всяко едно конкретно училище с съответната свобода, свобода в някаква степен, да придобиват устройства, било то по-скъпи, по-евтини или пък устройства с определени параметри. Добре, които... благодаря ви много за участието тази сутрин. Разбрахте, само около 4% са учениците от област Благоевград, които нямат възможност да се обучават в онлайн среда. Непрекъснато в социалните мрежи се активизират граждани, организират се различни кампании извън тези на регионалното управление на образованието, така че да се даряват мобилни устройства и по-голямата част от учениците, които нямат възможност, също да влезнат в онлайн класните стаи. Благодаря ти, Йорданка. И сега към също нещо много важно, а и за някои пациенти вече може би изпробва на практика. Онлайн консултации в болница Св. Иван Рилски в София. От 5 от водещите клиники в болницата ще могат да се консултират пациенти и ще приемат документи онлайн. Как точно, ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Намираме се пред болницата за университетската болница за активно лечение Св. Иван Рилски в столицата. Целта на консултациите е пациентите да се улесни достъпа на пациентите и достъпа им до медицинска помощ. Както ще стават прегледите, въпрос към професор Атанас Кондурджиев, началник на клиниката по нефрология. Добро утро! Защо решихте да работите по този метод? Как стават самите консултации? Ами искаме да скъсим дистанцията с пациентите, които сега са в затруднено положение, не могат да правят на време консултации, има риск да се влошат заболяванията им. Ние вече сме го правили това през октомври, по случай така патронния празник на болницата, организирахме такава кампания за консултации по интернет. Пациентите пращаха свои документи, епикризи, снимки и тогава имахме, смятам, много добър резултат. Сега също разчитаме на такъв и натрупахме и доста голям опит. Още от март месец така поддържаме връзка с нашите пациенти, особено тези с хронични заболявания. И считам, че по този начин не допускаме да настъпят тежки усложнения от техните заболявания. За какво точно ще могат да се консултират пациентите? Ами те като изпращат документи на практика за всичко, но искам да кажа, че това ние не претендираме, че можем да поставяме диагнози по телефона. Но можем да опътваме пациентите. И другото, което искам да кажа, че ние можем да приемем пациенти, които имат проблеми и преценим, че имат проблеми, които биха се изяснили в болницата. Те не трябва да се страхуват, защото болницата всъщност е безопасно място. Още от първите дни на пандемията, още през месец март, ние взехме мерки, освен за дезинфекция, купихме устройства за пречистване на въздуха, за обеззаразяване. Стараем се пациентите, които постъпват по възможност да бъдат посами в стая. И наистина считаме, че сме осигурили една безопасна среда и призоваваме пациентите да не се страхуват, да не
оставят заболяванията си така на изчакване, на режим изчакване, да търсят консултативна помощ, по възможност да постъпват в болница, ние сме готови да им помогнем. Достатъчно ефективен ли е този метод според вас? Какво да ви кажа? Наистина, сега сме поставени през едни безпрецедентни условия и трябва да използваме и този метод, който ни дават съвременните технологии. Наистина, когато пациентите изпратят епикризи, снимки, изследвания, ние можем да се ориентираме за техните заболявания. Пак казвам, без претенции да поставяме диагнози, без претенции да назначаваме лечение, но можем да ги опътим, така че да бъдем полезни. Колко екипа ще могат да правят самите консултации? Няколко водещи клиники в болницата имат адреси, имейл адреси и на практика всеки ден, например в нашата клиника, всеки ден има определен лекар, който ще прави консултацията. И те са на ротационен принцип, така че имаме такива възможности. Благодаря ви. Чухте какво каза професор Кондурчиев. А онлайн консултациите продължават до 18 декември. Благодаря ти, Стела. И още една тема с продължение в нашето предаване, защото една малка улица в центъра на София продължава да разделя общественото мнение. Трябва ли улица Съборна да бъде пешеходна или не? Мненията следват сега. Тук е общинския съветник Борис Бонев. Ще включим и другата страна в разговора ни след малко. Добро утро. Добро утро. И така, вашият отговор. Защо трябва да бъде пешеходна зона? Съборна със сигурност трябва да бъде пешеходна и това не е само моето мнение като политически представител на много софиянци, но и на вчерашното заседание на Комисията по транспорт всички експерти от Съюза на урбанистите в България, от Съюза на архитектите в България, общинските експерти, архитекти, урбанисти се обединиха също за това становище. И е нормално, тъй като именно улица Съборна е тази липсваща пешеходна връзка между вече съществуващата пешеходна зона на булевард Витоша и градската градина. Първо, е важно да осигурим тази свързаност на пешеходната мрежа, но второ, говорим за самия център на София. Говорим за гърба на една от най-красивите сгради в нашия град, църквата Света Неделя. И в момента, вие ако отидете на място, няма да може да се насладите на тази прекрасна сграда, няма да може да изкажете своите уважения към храма, а ще се наложи да заобикаляте паркирали автомобили навсякъде, тенеки навсякъде. Моята визия, и смятам на голяма част от софиянци, визията им за това как трябва да изглежда нашия град, не е всеки един площад, всяко едно свободно място да бъде паркинг за автомобили. В същото време чухме и кмета Йорданка Фандъкова да казва, че може би трябва да се изчака първо реконструкцията на цялото това пространство, което знаем, че ще се случи, и едва тогава да бъде пешеходна зона. Това е много интересен коментар от нея, при положение, че първо тя си беше записала в предизборната програма, че ще направи улицата пешеходна, но второ, когато се взе решението през май месец улицата да бъде пешеходна, нейните статуси и изказвания бяха точно обратните. Тя много се казва, радваме. Просто, тогава обаче нямаше тази мисъл, нямаше дали сега е момент. Тогава беше, взехме правилно решение, то отговаря на нашите политики. За мен лично, тогава, когато имате всички експертни мнения, тогава, когато имате едно доста широко обществено одобрение от мнозинството софиянци за тази улица, която, както и вие казахте, една малка улица в центъра на София без никаква транспортна функция да, за града. Хора там също имат бизнес. Разбирам, но когато имате всички тези аргументи и когато на практика почти всички политически сили са подкрепили това решение само преди няколко месеца в Общинския съвет, а сега започват да се обръщат един по един, за мен това е проява на една доста висша форма на политическо лицемерие, от което хората мисля, че са се уморили доста отдавна. Сега ще чуем другата страна, но само за да изчерпваме този въпрос, защото винаги, когато говорим, че се махат едни паркоместа от една улица, те се сместят на друго място тези паркирали автомобили. Помислено ли за това в региона и къде ще отидат тези автомобили? Вчера директора на Общинското предприятие София План, архитект Любо Георгиев, изнесе официална статистика за зоната, и то не само за улица Съборна, но за Позитано, Калян, Леге, от която стана ясно, че в цялата тази зона има регистрирани 85 живущи и 182 паркоместа. Така че паркоместа там има достатъчно. Имайте предвид, че тук въобще драмата не е дали за живущите. Ама сега става 26, нали така? Те в момента паркоместа са 12 и проблемът отново е не толкова липсата на паркоместа, че голяма част от тези паркоместа са заети от служебни абонаменти. Когато аз предложих да се намалят служебните абонаменти не само там, а в цяла София,
Тогава именно ГЕРБ и ВМРО, представител на които най-вероятно господин Контрера е на място, да, гласуваха против намаляването на служебните места. Тоест, айде, нека бъдем последователни и когато ще говорим за живущите, тогава с реални действия да показваме, че се борим за живущите, добре, а не само Бонев, когато ни е угодно нека, да се сменим мнението. Нека, както и сам видяхте, Боряна Черганова вече ни очаква и с другата гледна точка. Разбира и на господин Контрера, който е при нея. Боряна, към теб. Хриси, здравей, се намирам на улица Съборна. Нека да кажем и актуалното, което се случва. Представители на бизнеса и на живеещите тук на улица Съборна вчера се срещнаха с представители на транспортната комисия и взеха компромисното решение да се паркира Косто, да има пиломати и да има поне 26 паркоместа тук на улица Съборна. Подробностите ще ни кажат и самите те, Карлос Контрера от транспортната комисия и Силва Минкова, която е представител на бизнеса тук на улица Съборна. Добро утро! Госпожо Минкова, нека първо към вас. Компромисно ли беше решението наистина, което се взе вчера? Мога да кажа, че за сега бизнеса на Съборна и улица Съборна оцелях. Не искам да коментирам какво казва господин Бонев. Аз също прочетох всички стратегически документи, които той цитира. И в тях се казват съвсем различни неща. За да се направи една улица пешеходна, трябва да се създадат условия за това. Тоест, трябва да има къде да се приберат колите преди всичко. Но това, което много ме разтревожи вчера на комисията, беше призива от членове на Спаси София да си взимаме магазините и да се махаме от Съборна. И второто предложение на господин Бонев да разтоварваме стока, да зареждаме магазините от 9 вечерта до 6 сутрин. Мога да кажа, че господин Бонев, ние не се намираме в феодално общество и вие не сте феодала на София, който да ми казва къде ще работим, кога да зареждаме, дали ще ходим пеша, дали ще караме автомобили, дали ще караме скейтери. Искам да благодаря на господин Контрера, на господин Паргов, на господин Зафир Зарков за решението да се увеличат паркоместата и да се даде достъп за зареждане на автомобили. Благодаря. Нека господин Контрера да ни каже всъщност какво ще се случи тук на тази улица след срещата с представителите вчера. Вижте, решението, което се наложи юни месец, не беше работещо и то е очевидно от начина, по който изглежда в момента улицата. Затова аз още тогава призовах за баланс и постигане на компромис между двете сблъскващи се страни. В случая ината на вашия събеседник, който удобно се е разположил в студиото на топло, и тези хора, които живеят и работят тук. Трябва да ревизираме въпросното решение на Общинския съвет, за да постигнем що-годе някакъв баланс. От една страна предложението е от улица Леге до улица Калоян да се въведе режим на косо паркиране, за да може да се осигурят паркоместа, за да не се получава неправилно паркиране по съседните пресечки, когато вече колите спират на 2 и 3 реда, абсолютно в нарушение на закона. Следващото нещо. Виждате, че въпреки разполагането на тези къшпи, все пак има автомобили, които навлизат в зоната. Затова и заместник кмета по транспорта предложи една иновативна идея да се разположи пиломатието в тази зона, за да има контролиран достъп. От една страна да могат живущите обектите за кратко да навлизат, да зареждат, да извършват своята обичайна дейност, от друга страна да не се допуска своеволно навлизане от всякакви автомобили в зоната към черквата Света Неделя. Не разбирам защо едно такова компромисно предложение отново не се приема и на инат се налага идеята, че едва ли не трябва силом да принудим хората да приемат нещо, което беше просто нарисувана картинка. И тук искам да благодаря и на живущите, и на бизнеса, че подариха ето тази коледна украса на града, защото хората желаят не просто улицата да бъде активна, тя да се превърне в културно средище за изложби, за концерти, нещо, което вече започва да става. Ето виждате тук и афишта на Народния театър. Съвсем накратко, госпожо Минкова, вие доволни ли сте от това компромисно решение, което се взе? Аз казах, бизнеса за сега ще оцелее. Разбира се, колкото повече паркоместа има на улицата, толкова повече посетители ще има на улицата. Отново искам да кажа обаче и към господин Контрера. НПО Спаси София не представлява всички граждани, много ви моля.
За мен седат политически интереси отзад, защото ние сме хората, които живеем, работим и благодаря, че бяхме чути и от кмета Фандъкова. Благодаря много. Добре. Хриси, нека да чуем какво ще отговори да, господин Бонев. Важно е да чуем този отговор. Благодаря ти, Боряна, господин Бонев. И то решението е взето. ГЕРБ, ВМРО и БСП решиха отново богаташите с танковете да ни газат на един от малкото площади на София, площад Света Неделя. И какво значи богаташите с танковете? Означава, че трябва да си даваме сметка, улиците не са на живущите или на работещите там. Улиците са на всички нас, всички софиянци. През тази улица минават хиляди хора всеки ден. И много се съмнявам, голяма част от тях да могат да си позволят да пазаруват в магазините на тази улица. Именно защото са на всички и тези хора, именно които живеят там, също имат право на... В момента това, което се направи всъщност, е да бъде удовлетворена само едната страна. Вие наистина ли сте им казали да се вземат магазините? Разбира се, че не съм им казал подобно нещо. Не съм им казал и кога да зареждат. Това, което аз предложих, беше един нормален интервал за зареждане от 7 вечерта до 9 сутринта, както има такова правило на абсолютно всяка една пешеходна улица в София. И съгласете се, че със сигурност обема на материал, който трябва да бъде зареждан, например, за едно заведение на булевард Витоша, е доста по-голям, отколкото за един магазин за дрехи на улица Съборна, но на Витоша се справят, на граф Игнатиев се справят, на Пиротска се справят, на всички пешеходни улици в България се справят. На всички пешеходни улици в Европа се справят. Това не е нещо, което не измисляме, в момента не измисляме ядрена физика или нещо, което не видяно никъде или неприложено дори в София. Има начини това да се случи. И искам много дебело да подчертая, че предложението, което господин Карлос Контрера вчера направи на транспортна комисия, така нареченото компромисно решение, освен че увеличава паркоместата на улицата, освен че отново връща колите в тази толкова кратка отсечка и толкова важна за пешеходната свързаност на София, е така написано, че този пиломат, говорим за едно колче, което се вдига и сваля тогава, когато някой минава, така е разписано, че на практика всеки да може да влиза и да навлиза в площад Света Неделя. Добре, нека да чуем господин Контрера какво ще отговори. Съвсем накратко, какъв е вашия отговор на колегата ви? Аз не приемам неговия подход да противопоставя хората на бедни и богати, да нарича хората неандерталци и така нататък. Това поведение е недопустимо. В крайна сметка той, като всички останали съветници, представлява интересите на всички в този град. Неговия проблем е основен и системен с комуникацията. Ако предложението му още май и юни беше изкомуникирано с живущите, с бизнеса, беше потърсено тогава компромисно решение, сега нямаше да се наложи той гражданския кандидат да седи на топло студиото, а ние тук на улицата да обясняваме как се опитваме да оправим кашите, които той забърка. Добре, господин Контрера, между другото и вас ви каним тук на топло студиото, нямам нищо против да водим този разговор, дори така е в такъв формат. Че условието на БНТ беше аз да съм в студиото, аз не съм поставил условия за това, искахме да направим такова пряко включване, да. Затова имаме различните гледни точки и от студиото и там. Само да уточня, че комуникацията е била направена и дори вчера на комисията имаше по време на заседанието представители на гражданите, живущи на улицата, които бяха и продължават да бъдат застъпници на пешеходната зона. И много и с това приключвам. Добре. Имайте предвид, че първоначалната идея беше цялата улица да бъде пешеходна. Факта, че се позволи в средния участък да има преминаване на автомобили и паркиране, вече е компромис. От тук насетне всичко вече не е компромис. От тук насетне е връщане на автомобилите така на площадите. Така иначе е много остър тона, който се разиграе в нашия ефир. По принцип, да бъде София. Виждаме го и в обсъжданията. Темата продължава очевидно да бъде гореща. Така че наистина комуникирайте, е по-важно с всички софиянци. Мога да го кажа и към господин Контрера. Само прецени каква София иска да живее. За коли или за пешеходци и за хора. И това е много важна тема и с многоточие. Но ще погледнем сега пък към един предстоящ празник с нещо положително да завършим все пак и днешното предаване, защото наближава Николаден и много хора вече избират рибата за празника. Та, сега с включването на Петя Иванова от Варна ще разберем радват ли се на богат улов рибарите край морето. Добро утро! Добро утро. Намирам се на рибарското селище Канатината във варненският квартал Спарухово. Тук рибарите с нетърпение очакват своят най-голям празник Николден, но тази година заради пандемията от COVID-19 те ще го празнуват най-вече със своите семейства. Иначе времето в момента тук е много спокойно, морето също е спокойно. Температурата е около 10 градуса, но не така беше през изминалите дни. Заради лошото време рибарите не успяха да влязат в лодките си в морето и нямаха никакъв улов.
Дали обаче днес те успяха, сега ще разберем от Ярослав Бойчев, който е рибар тук. Здравейте! Успяхте ли да влезете тази сутрин все пак? Разбира се, че успяхме. Благодарение на времето. Дали сме хванали риба, това е друг въпрос. Обаче успяхме да влезем, направихме се в зарядката. Всичко беше наред. Улова беше малък, но от сърце. Каква риба има в момента? В момента чернокопа си замина. В момента е на заргана, остатъци от чернокоп. Годината беше много благоприятна пък на чернокоп. Предполагам, че вече трябва да ори карагьоза. Зарганата още малко трябва да се застои. А така като направите една равносметка с миналата година по същото време, тази година морето по-щедро ли беше към вас? Значително по-щедро. На фона на цялата обстановка, която на заобикаля, морето беше щедро. Миналата година нищо още нямаше. Но това, което прави впечатление е, че всъщност цената на рибните борси и нашата проверка показа, че тя е по-скъпа в сравнение рибата с миналата година. С около лев 2 и зарганата, и чернокопа, който е много предпочитан за този празник от хората, които живеят край морето. Защо според вас е така? Интересна истината и ние го забелязахме. Не определяме ние цените. Пазара, търсенето определя цената и си фащаме рибата. Нашата работа е да си фащаме рибите. Пък вече търговците налагат цените, които са на пазара. Не ги образуваме ни цените. Да. Заради пандемията тази година хората са малко по-затруднени финансово и най-вероятно много от тях ще изберат по-евтина риба. Вие каква ще им предложите? Труден въпрос. По-евтина риба. Рибата навсякъде скъпа вече, не само в България. За сега няма какво значи ефтина риба. Има прясна риба, ефтина. Може би цаца, тя е малко по-ефтина. Да, цацата е пролетта, хамсията е пролетта, дребната риба. Ми ще се задоволим с един традиционен шаран, който трябва да присъства на трапезата на всяко семейство. А има хора пък, които може би ще се поглезят малко с по-скъпа риба. Коя пък от... Разбира се, има калкан, има хубави риби, чернокопи, лефери, които са останали на пазара. Естествено, всеки си знае според чергата. Да, но как? Нека да припомним на хората как да познаят прясната риба. Прясната риба се познава... Най-добре е да дойдат тук да си я купят от нас, обаче ако не могат да си я купят от нас... Окото трябва да е бистро по всяко положение, хрилети трябва да са кърваво червени. Общо взето се научиха да търгуват прясна рибата на пазара. Рядко се случва да правят търговците разни измами, които се правеха на времето. Традиционна за Никол ден е рибената чорба. Кажете ни каква е тайната на вашата рецепта. Знам, че вие тук се славите в рибарското селище с вкусна рибена чорба. Тайна няма. Тайната е с много риба, бульона да е гъс, дънна риба трябва да присъства, няколко вида, поне 7-8-9 вида риба и щипка любов и желание да посрещаме гости, естествено. Дай Боже да е така. Много са традициите, които ние спазваме по време на Никол ден, но не трябва да забравяме да си отделим люспи от рибата, която сме консумирали на нашата трапеза, за да имаме благоденствие и здраве в семейството, това, което реално най-много се нуждаем през тази година. Благодаря ти, Петя. Да, наистина присъединявам се към това пожелание. Имате още малко време да изберете шарана за празника или някаква друга риба. А какво са ви приготвили в 100% буди днес, ще разберем сега от Стефан. Добро утро. Добро утро. Какво сме приготвили? Разбира се, шаран плакия. Какво друго можем да приготвим? Това обаче имаме доста време, поне 2 дни да се приготвим, да намерим добрата риба, за да се подготвим за този хубав празник. След Никол ден идва и Стефанов ден, така че ура, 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 празници за всички по света. Ние обаче в нашето предаване днес ще си говорим за преквалифициране във всяка възраст. Мисията е възможност, новия дигитален начин на живот, професиите, които ще бъдат променени заради технологиите и новите правила, които подсигуряват сигурността ни в интернет. Ще си говорим още и за това, кои са трите възможни изхода от COVID-кризата. Разговор с футуролога доктор Мариана Тодорова. Елхина Таланта 2020 с Десите Никиджиева ще говорим и нейната благотворителна инициатива, да, всъщност на фундация Стоян Камбарев. И как да засадим живо коледно дърво и да се грижим за него. Уроци по градско градинарство. Само малка част от темите днес. Благодаря ти. Следват новините в 9. Хубави събота и неделя, уважаеми зрители. До понеделник, точно в 6.